Реймънд Чандлър. Плейбек. Първо римско. Гласът в слушалката звучеше рязко и властно, но аз не го чувах добре, защото я държах обратно и защото не се бях събудил напълно. Обърнах я несръчно и измърморих нещо. Не чувате ли? Казах, обажда се Клай Тъмни, адвокатът. Адвокатът Клай Тъмни, значи. Аз пък си мислех, че сте няколко души. Вие сте Марлоу, нали? Аха, сигурно. Погледнах часовника си. Беше 6:30 сутринта, когато далеч не съм в най-добрата си форма. Не ставайте нагъл, млади човече. Съжалявам, мистър Тъмни. Но аз съвсем не съм млад. Аз съм стар, уморен и без капка кафе в стомаха си. Какво мога да направя за вас, сър? Искам да посрещнете влака от Чикаго в 8 часа, да откриете сред пътниците едно момиче, да я проследите, докато се настани някъде, и да ми докладвате. Ясно ли е? Не. Как така не? Сопна се той. Нямам достатъчно сведения, за да се заема с случая. Аз съм Клайтън. Няма нужда. Срязах глас. Че ще взема да изпадна в истерия. Давайте по-накратко, само най-главното. А може би някой друг детектив ще ви свърши по-добра работа. Аз никога не съм работил в Федералното бюро. Мис Вермилия, моята секретарка, ще бъде в кантората ви след половин час. Тя ще ви даде необходимите сведения. Много е способна. Надявам се, вие също. Аз съм още по-способен, но не и на празен стомах. Нека дойде тук, моля. Къде е това тук? Дадох му адреса си на Юка Авеню и му обясних как да ме намери секретарката му. Добре, неохотно се съгласи той, но да се разберем заедно. Момичето не трябва да знае, че я следят. Това е много важно. Аз действувам от името на една много влиятелна адвокатска кантора във Вашингтон. Мис Вермилия ще ви даде пари за някои текущи разходи и ще ви изплати аванс от $250. Разчитам на вашите големи способности. И да не си губим повече времето в приказки. Ще направя всичко, което е по силите ми, мистър Тъмни. Той затвори. Станах с мъка от леглото, взех душ, избръснах се и тъкмо пиех третото кафе, когато на вратата се позвани. Аз съм Мис Вермилия, секретарката на мистър Тъмни, каза тя с доста превзет глас. Заповядайте, влезте. Куклата си я биваше. Беше в бял шлифер с колан, без шапка, с добре поддържана платинена руса коса, носеше ботушки в тон с шлифера, с гаваем найлонов чадър и имаше синьо-сиви очи, които ме гледаха така, сякаш съм изтърсил мръсна дума. Помогнах и да си съблече шлифера. Миришеше на хубаво. Доколкото можех да преценя, краката й не бяха чак неприятни за гледане. Беше обула тънки като паяжи на черни чорапи. Вторачих се в тях, особено когато кръстоса крак връз крак и се понаведе, за да й запаля цигарата. Кристиан Диор, каза тя, като отгатна моите твърде неприкрити мисли. Друго не нося. Огънче, моля. Днес май носите доста повечко, рекох, като штракнах запалката. Не обичам да ме свалят толкова рано сутрин. А по кое време ще обичате, мис Вермилия? Тя се усмихна доста кисело, прерови основно чантата си и ми подхвърли един светло кафяв плик. Мисля, че тук ще намерите всичко, което ви е нужно. Е, чак пък всичко. Я не се занасяй, глупак такъв. Знам доста неща за теб. Защо, мислиш, мистърът ни избра точно теб? Аз го накарах. И стига си се пулил в краката ми. Отворих плика. В него имаше друг залепен плик и два чека на мое име. На единия, за $250, пишеше, аванс за извършена професионална услуга. Другият беше за $200 и на него бе отбелязано, аванс на Филип Марлоу за евентуални разходи. За изхарчените пари ще се отчиташ на мен, много точно, рече Мис Вермилия. А пиенето ще си го плащаш сам. Другия плик не отворих, поне в момента. От дена къде ни си мисли, че ще се заема с случай, за който нищо не знам? Ще се заемеш. Не те караме да вършиш нищо лошо. Можеш да разчиташ на думите ми. А мога ли да разчитам и на още нещо? О, за това ще поговорим на чашка някоя дъждовна вечер, когато не съм прекалено заета. Дадено. Отворих и другия плик. В него имаше снимка на някакво момиче. Позата разкриваше вродена непринуденост или богат опит пред фотоапаратите. Косата й беше тъмна, можеше да й рижа, имаше високо открито чело, сериозен поглед, изпъкнали скули, нервни ноздри и уста, която не издаваше нищо.
Това бе едно лице с фини черти, доста напрегнато и не изглеждаше никак щастливо. Виж отзад. Нареди ми извърмилия. На гърба на снимката ясно беше написано на машина. Име – Елинор Кинг. Висока 1,62 м. Около 29 годишна. Коса тъмна, кестенява рижа, гъста, естествено чуплива. Изправена стойка, плътен ясен глас, облича се добре, но не е екстравагантна. Гримира се с мярка. Особени белези няма. Характерни жестове, има навика, когато влиза в стая, да върти очи, без да движи глава. Когато е притеснена, почесва дланта на дясната си ръка. Левичарка, но умее да го прикрива. Играе добре тенис, плува и седмурка отлично, издържа на пиене. Не осъждана, но в полицията имат отпечатъци от пръстите й. Значи все пак не е съвсем чиста работата, рекох, като погледнах мис Вермилия. Нямам никакви други сведения. Това е всичко. Просто следва и указанията и толкова. Не се споменава друго име, мис Вермилия. На 29 една такава кукла няма начин да остане неомъжена. Не се казва дали носи халка или някакви други бижута. Това ме озадачава. Тя погледна часовника си. По-добре върви да се озадачаваш на гарата. Нямаш много време. И стана. Помогнах и да си облече белия шлифер и отворих вратата. Със собствената си кола ли дойдохте? Да. Тя тръгна да излиза, сетне се обърна и каза, едно нещо ми харесва от теб. Не пускаш ръка. И имаш приятни обноски. В известен смисъл. Да пускаш ръка е мръсна тактика. И едно нещо не ми харесва. Познай какво. Съжалявам. Нямам представа. Само дето някои хора ме мразят, задето съм още жив. Аз нямах предвид точно това. Слязох след нея по стълбите и отворих вратата на автомобила й. Ефтина работа, нищо и никакъв кадилак. Тя кимна леко и плавно потегли надолу по хълма. Аз се качих горе и наблъсках едно друго в пътната си чанта, за всеки случай. Второ римско, никакви проблеми. Както обикновено, влакът от Чикаго пристигна на време, а да се забележи обектът беше толкова лесно, колкото да откриеш в тълпата кенгуро, облечено в смокинг. Носеше само една книга с меки корици и я хвърли в първото попаднало и кошче. Седна и заби очи в пода. Най-нещастното момиче, което бях виждал. След малко стана и отиде до штанда за киши. Тръгна си, без да избере нищо, погледна към големия гаров часовник на стената и се затвори в една телефонна кабина. Пусна една след друга цяла шепа монети и се обади на някого. Изражението й ни най-малко не се промени. Затвори телефона, отиде до штанда за списания, взе един нюйоркър, отново погледна часовника си и седна да чете. Носеше тъмносин костюм, ушит по поръчка, бяла блузка, чиято якичка се подаваше около шията й, и голяма сапфирена брошка на ревера, сигурно беше в тон с обеците, стига да можех да видя ушите й. Косата й беше тъмьорижа. Приличаше си с снимката, по-беше малко по-висока, отколкото си я представях. Тъмносинята й шапка с панделка имаше къса вуалетка. На ръцете си носеше ръкавици. След малко се запъти по сводестия коридор към изхода, пред който чакат такситата. Погледна наляво към бюфета, обърна се и влезе в голямата чакалня, хвърли бегъл поглед към дрогерията и штанда за вестници, към гишето за информация и към хората, насядали по излъсканите дървени пейки. Някои билетни каси бяха отворени, други не. Но те не я интересуваха. Седна отново и пак погледна големия часовник. Свали дясната си ръкавица и си свери часовника, малка семпла платинена играчка без бижутерски орнаменти. Мислено поставих до нея мис Вермилия. Не че Елинор Кинг имаше прекалено изискан, целомъдрен или пък благовъзпитан вид, но в сравнение с нея Вермилия приличаше на някоя флиорца. И този път не се заседя дълго. Стана и тръгна да се разхожда наоколо. Отиде за малко във вътрешния двор, върна се, влезе в дрогерията и се задържа пред штанда за книги. Две неща бяха очевидни. Ако имаше среща с никого, тя явно не бе след пристигането на влака. Приличаше на някое момиче, което просто изчаква следващия влак. Влезе в бюфета. Седна на маса с пластмасов плод, прегледа менюто и се зачете в списанието си. Дойде една сервитьорка с задължителната чаша ледено студена вода и с менюто. Обектът даде поръчката си. Сервитьорката се отдалечи, а обектът продължи да чете списанието. Наближаваше 9:15. Излязох през главния вход и отидох при един носач, който се въртеше край колоната за такситата. Влака от Чикаго ли обслужваш? Попитах.
Аха. Отчасти. Той погледна без особен интерес долара, който въртях между пръстите си. Чакам един човек е директния вагон от Вашингтон за Сан Диего. Да е слизал някой? Искате да кажете да е слязал тук с багажа си? Кимнах. Той се позамисли, като ме изучаваше с умните стеняви очи. Слезе един пътник, рече най-сетне. Вашият човек как изглежда? Описах някакъв мъж. Някой, който да прилича на актьора Едуард Арнолд. Носачът поклати глава. Не мога да ви помогна, господине. Той, дето слезе, съвсем не изглеждаше така. Вашият човек сигурно е още във влака. Пътниците от директния вагон не слизат. Прикачват го към влак номер 74. Тръгва чак в 11:30. Още не са го композирали. Благодаря, рекох и му дадох долара. Багажът на моя обект се намираше все още във влака, а това бе всичко, което исках да науча. Върнах се и надникнах през витрината на бюфета. Обектът си четеше списанието, едва-едва отпиваше от кафето и чоплеше една саварина. Отидох до телефона, позваних в един гараж, където ме знаеха добре, и помолих, ако не им се обадя пак до обяд, да изпратят човек да прибере колата ми. Доста често бяха правили това, така че имаха под ръка резервен ключ. Излязох да взема пътната си чанта и я заключих в един багажен шкаф с две отделения. В огромната чакалня си купих билет за Сан Диего, отиване и връщане, и забързах обратно към бюфета. Обектът си седеше на мястото, но вече си имаше и компания. Срещу нея се бе настанил някакъв тип, усмихваше се и приказваше нещо. От пръв поглед ставаше ясно, че тя го познава и съжалява за това. Той беше калифорниец от върховете на светло-бежовите си мокасини до закопчаната догоре непристегната с вратовръзка риза на кафяви и жълти карета под спортното сако с цвят, на неразбита сметана. Беше висок около 1,90 м, строен, с слабо, самодоволно лице и прекалено много зъби. В ръката си въртеше някакво листче. Жълтата кърпичка в горното джобче на сакото му беше като букетче цъфнали нарциси. Едно нещо беше ясно като бял ден, момичето не искаше и да го види. Онзи продължи да говори и да си играе с хартийката. Най-сетне свира мене и стана от стола си. Посегна и прекара върха на пръста си по бузата й. Тя се дръпна рязко назад. Тогава той разгъна смачканото листче и го остави внимателно на масата. Зачака усмихнат. Много, много бавно тя сведе очи към листчето. Погледът ѝ се задържа върху него. Момичето посегна да го вземе, но той се оказа по-бърз. Все така усмихнат, прибра листчето в джоба си, после извади джобен бележник, написа нещо с химикалката си, откъсна листа и го сложи пред нея. Това можеше да задържи. Тя взе листа, прочете го и го прибра в портмонето си. Най-сетне вдигна очи към него. И най-сетне му се усмихна. Предположих, че изтруваше немалко усилия. Той се пресегна и я потупа по ръката, после се отдалечи от масата и излезе. Затвори се в една телефонна кабина, набра номера и доста дълго говори с някого. После излезе, извика един носач и го поведе към клетките за багаж. Отвътре се появиха бял куфар с сиви оттенъци и пътна чанта в същите тонове. Носачът ги повлече през вратите към паркинга и го последва до един лъскав буик в два цвята с подвижен покрив, а не с гюрук, носачът остави багажа зад вдигнатата предна седалка, взе парите и се отдалечи. Онзи тип с спортното сако и жълтата кърпичка се качи в колата си, изкара я на заден ход от паркинга и спря, колкото да си сложи тъмни очила и да запали цигара. След това потегли. Записах номера и се върнах в чакалнята. Следващият час бе равен на три. Момичето излезе от бюфета и зачете списанието си в чакалнята. Никак не й беше до четене. Все обръщаше страницата да види какво е минала. А през повечето време изобщо не четеше, просто държеше списанието и се взираше в пространството. Бях си купил ранното сутрешно издание на вечерния вестник и я наблюдавах иззад него, като премислях онова, което вече имах на ум. Нито един сигурен факт. Просто гледах да минава времето. Онзи тип явно бе слязал от влака, тъй като имаше багаж. Може да е бил в същия влак, а може да беше същият пътник, за когото ми казаха. От нейното държане личеше, че присъствието му никак не е приятно, а от неговото, че това не е никак хубаво и че ако тя погледне листчето, ще се замисли дали да продължава в същия дух. Така и стана. Но тъй като всичко това се случи след слизането им от влака, а можеше да стане тихо и кротко по-рано, значи листчето не е било у него по време на пътуването.
В този момент момичето скочи на крака, отиде до щанга за вестници и се върна с пакет цигари. Отвори го нервно и запали една. Пушеше неумело, все едно, че за пръв път палеше цигара, а междувременно в държането и настъпи промяна, стана подръска, правеше се, че не й пука от нищо, стараеше се да изглежда нахакана. Погледнах часовника на стената, 10:47. Продължих да си размишлявам. Хартийката приличаше на изрезка от вестник. Преди малко тя понечи да я грабне, но той не й позволи. После написа няколко думи на един празен лист и ги показа, а тя го погледна с усмивка. Заключение, този юнак я е хванал натясно и тя трябва да се преструва, че е приятно с него. Второ, той излезе и отиде някъде, навярно да докара колата си, да вземе изрезката от вестник, или пък за нещо съвсем друго, каквото и да било то. Значи не се страхуваше, че тя може да му избяга, това потвърждаваше още веднъж аргумента, че до този момент не е открил всичките си карти, а само е загатнал едно друго. Навярно и сам той не е бил напълно сигурен в себе си. Трябвало е да провери нещо. Но сега, след като и разкри своя кос, той изчезна с бойка и с всичкия си багаж. Следователно вече не се боеше, че ще я изпусне. Каквото и да ги свързваше, то бе достатъчно силно, за да продължи да ги свързва. В 11:05 зарязах всички подобни предположения и започнах отново. Не стигнах до никъде. В 11:10 по високоговорителя обявиха, че влак номер 74 е композиран на 11-ти коловоз и поканиха пътниците за Санта Ана, Оушънсайд, Делмар и Сан Диего да се качват. Няколко души излязоха от чакалнята, а с тях и момичето. Други вече бяха на перона. Проследих я с поглед, докато се качи в плака, и се върнах при телефоните. Пуснах 10 цента и набрах кантората на Клайтънни. Обади се ми извърмилия, като съобщи само телефонния им номер. На телефона е Марлоу. Там ли е мистър Ръмни? Гласът ти прозвуча съвсем служебно. Съжалявам, мистър Ръмни е в съда. Да му предам ли нещо? Последите и сами тръгвам с влака за Сан Диего или някоя междинна гара. Още не знам коя точно. Благодаря. Нещо друго? А, да, времето е слънчево и нашата приятелка Хич не си дава зор, също като теб. Закуси в бюфета, който има витрина към чакалнята. После поседя там сред още стотина души. А можеше да си стои тихо и кротко и във влака. Записах всичко. Благодаря ви. Ще предам на мистър Ръмни при първа възможност. Значи още нямате сигурни сведения, така ли? Сигурно е само едно, че ти нещо ми шикалкавиш. Гласът ти рязко се промени. Сигурно някой бе излязъл от стаята. Виж какво, драги, наехме те да вършиш работа. Затова по-добре я върши, и то както трябва. Клайтън ни е голяма клечка. Само да рече, ще те удави в една капка вода. Кому е притрябвала вода, хубавице? Аз уискито си го пия чисто и го поливам с една бира отгоре. Но мога да запея и по-сладко, ако има кой да ме насърчи. Ще си получиш мандизите, моше Нико, като си свършиш работата. Но само тогава. Ясно ли е? Никога не си ми говорила по-нежни думи, мила. Е, хайде, довиждане. Виж какво, Марлоу, каза тя с внезапна тревога в гласа. Не исках да бъда груба с теб. Много е важно за Клайтън ни. Ако не се справи с този случай, може да загуби много ценна връзка. Затова ти повиших тон. Ти ми хареса, Вермилия. Събуди нещичко в подсъзнанието ми. Ще се обадя при първа възможност. Затворих телефона, минах през вратата, слязох в подлеза, вървях и най-сетне стигнах на 11-ти коловоз, качих се в един вагон, където вече се носеха облаци цигарен дим, кои го е така полезен за гърлото и почти винаги пощадява половината от белите ти дробове. Натъпках лулата си и запалих, като дадох своя принос за одимяването на тая лисича дупка. Влакът потегли, влачеше се безкрайно дълго по край задните дворове и поляните в източната част на Лос-Анджелос, понабра скорост и спря първо в Санта Ана. Обектът не слезе. Не слезе и в Оушънсайд, и в Делмар. В Сан Диего скочих бързо от влака, наех такси и изчаках цели 8 минути пред старата гара в испански стил, докато излязат носачите с багажа. Едва тогава се появи и тя. Не взе такси. Прекоси улицата, зави зад ъгъла, влезе в един гараж за коли под наем, позабави се там и излезе с разочарован вид. Без шофьорска книжка коли не дават. Нима не знаеше това. Сега вече взе такси, което направи завой и пое в северна посока. Моето такси ги последва. Малко ми беше трудно да убедя шофьора.
Тия работи ги има само в книгите, господине. В Даго не правим така. Подадох му една петачка и копия от разрешителното си. Той ги огледа внимателно, и двете. После впери поглед в улицата пред нас. Добре, но ще съобщя. А диспетчерът може да реши да се обади в полицейския участък. Така е при нас, мой човек. Де да можех аз да живея в такъв град? Ето че ги изпусна. Завиха наляво две пресечки пред нас. Шофьорът ми върна разрешителното. Изпуснах ги друг път. Отсече той. За какво, мислиш, ми е той радиотелефон? Вдигна слушалката и се обади на някого. После зави наляво по Аш-стрит и излязохме по магистралата, включихме се в движението и продължихме кротко с 60 на километра в час. Втренчих се в тила му. Хич не се притеснявай, подхвърли през рамо шофьорът. Значи тая петарка е отгоре, така ли? Точно така. А защо да не се притеснявам? Пътничката отива в Есмералда. Това е на брега на океана, на 20 на километра в северна посока. Ще отседне там, в един мотел, наречен Ранчо Дескансадо, освен ако по пътя не реши нещо друго, но тогава ще ми кажат. На испански това означава почивка, спокойствие. Брей, че тогава изобщо да не бях вземал такси. Ще си платиш за услугата, приятел. И ние трябва да си изкарваме хляба. Мексиканец ли си? Е, ние самите не казваме така, господине. Казваме, че сме американци от испански произход. Родени и израснали в щатите. Някои вече почти не говорят испански. Ес гран ластима, казах аз. Уна ленгуа муцхис има хермоуса. Звезда, звезда много жалко. Това е много красив език исп. Б. Пехре. Той извърна глава и се ухили. Тие не ви ди разон, амиго. Естой му и биен ди ацуедо. Звезда, звезда прав сте, приятелю. Напълно съм съгласен исп. Б. Пехре. Отминахме Торънс Бич и поехме към целта си. От време на време шофьорът говореше по радиотелефона. После обърна глава към мен, колкото да го чувам. Не искаш да ни забележат, нали? Ами другият шофьор. Няма ли да каже на пътничката си, че си имат опашка? Той самият не знае. Затова и попитах. Подмини го, та ако можем да стигнем там преди тях. Затова имаш още една петарка. Нищо работа. Няма и да ме усети. Тъкмо ще има после за какво да го подкачам, като седнем да изпием по едно. Минахме през малък търговски център, после пътят се разшири и от едната страна се заредиха скъпи и стари на вид къщи, а от другата – съвсем нови и въпреки това съвсем неевтини. Пътят отново се стесни и навлязохме в зона с ограничение на скоростта до 50. Шофьорът сви вдясно, закриволичи из някакви тесни улички, пропусна да спре на едно кръстовище и преди да осъзная на къде отиваме, вече се спускахме надолу по стръмния склон, а тихият океан проблясваше вляво, отвъд широк плаж с два спасителни поста на открити метални кули. Когато стигнахме, шофьорът понече да завие към входната врата, но аз го възпрях. На една голяма табела с златни букви на зелен фон бе написано «El Rancho Descansado». Прикри се някъде, казах. Искам да съм сигурен, че са те. Той даде на заден ход по шосето, бързо зави по край измазаната в бяло стена, после навлезе в един тесен криволичещ път и спря. Бяхме точно под чепато евкалиптово дърво. Излязох от таксито, сложих си тъмни очила, бавно отидох до шосето и се облегнах на един ярко червен джип, на който бе изписана фирмата на някакъв сервиз. По хълма се спусна такси и свърна към Ранчо Дескансадо. Минаха 3 минути. Таксито се върна празно и пое нагоре по склона. Отидох при шофьора. Таксито е номер 423, казах. Същото ли е? Точно твоето пиленце. А сега какво? Ще почакаме. Какво представлява това ранчо? Малки вилички с навес за кола до всяка. Някои са самостоятелни, други са двустайни. Рецепцията е в едно бунгало отпред. През сезона цените си ги бива. Но сега е спокойно. Сигурно е двойно по-евтино и има много свободни места. Ще изчакаме 5 минути. После аз ще се регистрирам, ще си оставя багажа и ще се опитам да взема кола под наем. Той каза, че било лесна работа. В Есмералда имало 3 места, където давали коли под наем, за неопределено време и какъвто модел си пожелая човек. Изчакахме 5 минути. Минаваше 3 часа. Вях толкова изгладнял, че можех да отмъкна и кокала от зъбите на куче. Платих на шофьора, изчаках го да тръгне, после прекосих шосето и влязох в бунгалото,
където се намираше рецепцията. Трето римско, опрях любезно лакът на гишето и погледнах лъчезарното лице на младежа с папионка на точки. После насочих поглед към момичето, застанало отстрани край малката вътрешна телефонна централа. Беше от тия, дето обичат да се показват пред хората, силно гримирана, а умерено изрусената й коса бе вързана на конска опашка, штръкнала отзад на темето. Но имаше хубави, големи и топли очи, които заблестяваха, щом погледнеха администратора. Отново насочих поглед към него и само дето не изръмжах. Телефонистката развя конската си опашка и удостои с поглед и мен. С удоволствие ще ви покажа с какви свободни стаи разполагаме, мистер Марлоу, любезно рече младежът. Ако решите да останете, можете да се регистрирате и по-късно. Горе-долу за колко дни ще искате стая? За колкото и тя, казах. Жената с сивия костюм. Току-що се регистрира. Но под какво име, това не мога да ви кажа. Двамата се втренчиха в мен. На лицата им се изписа недоверие, примесено с любопитство. Тази сцена може да се изиграе по 100 различни начина. Но точно този пробвах за пръв път. Номерът нямаше да мине в никой градски хотел по света, ала тук можех и да го пробутам. Най-вече защото изобщо не ми пукаше. Не ви харесва тая работа, така ли? Попитах. Той поклати леко глава. Поне сте откровен. Омръзнало ми е да се преструвам. Изчерпах се. Видяхте ли дясната й ръка? Не, защо? Той погледна към момичето. Тя поклати отрицателно глава, без да отмества поглед от лицето ми. Няма халка, рекох. Вече не я носи. Всичко свърши. Всичко пропадна. Толкова години. О, подяволите! Следвам я по петите чак от. Е, няма значение откъде. А тя дори не ще да говори с мен. Питам се какво ли правя тук. Вече ставам за смях. Обърнах се рязко и си издухах носа. Бях приковал вниманието им. По-добре да ида другаде, казах и понечих да си тръгна. Значи вие искате да се сдобрите, а тя не ще, тихо рече момичето. Точно така. Съчувствувам ви, каза младежът. Но нали разбирате, мистер Марлоу? В хотелите трябва да сме внимателни. Подобни случаи могат да доведат до какво ли не, дори до убийство. Убийство ли? Погледнах глас с безкрайно удивление. Боже мой, що за хора са тия, дето ще стигнат до убийство? Той опря ръце на гишето. Какво всъщност искате, мистер Марлоу? Искам да съм близо до нея, в случай че й потрябвам. Няма да я заговарям. Дори няма да почукам на вратата й. Но тя ще знае, че съм тук, ще знае и защо. Аз ще чакам. Цял живот ще чакам. Сега вече момичето ме оцени по достоинство. Направо се престарах да й се докарвам. Пуснах една дълбока въздишка и стрелях право в целта. И хич не ми харесва тоя тип, дето я доведе тук. Никой не я е довеждал, само шофьорът на таксито, рече администраторът. Но той много добре знаеше за какво намеквам. Момичето леко се усмихна. Не става дума за това, Джак, рече тя, а за резервацията. Представи си, и аз се сетих, Лусил. Не съм толкова тъп. И веднъж той извади някакъв картон и го сложи пред мен. Беше адресна карта. В единия ъгъл по диагонал беше написано името Лари Мичел. Съответните графи бяха попълнени с съвсем друг почерк. Мис Бети Мейфилд, Уест Чатам, Ню Йорк. А в горния ляв ъгъл с същия почерк, с който бе написано името Лари Мичел, бяха отбелязани дата, час, цена и някакъв номер. Много сте любезен, казах. Значи пак е приела моминското си име. Не, че това е незаконно, разбира се. Всяко име е законно, стига да не се използва за измама. Имате ли нещо против да ви дам стая до нейната? Отворих широко очи. Може би в тях дори проблясна нещичко. Никога не бях се старал да изразя толкова много с погледа си. Вижте какво, рекох. Това е страшно мило от ваша страна. Ама не дайте. Аз няма да ви създам никакви неприятности, но не е сигурно. Ако ви докарам някоя беля, вие ще отговаряте. Добре де, рече той. Все някой ден трябва да се науча на нещо. По вие ми изглеждате порядъчен. Само да не се разприказвате. Отвика пачката на химикалката си и ми я подаде. Написах моето си име и някакъв адрес на източна 61-а улица в Ню Йорк Сити. Джак погледна формуляра. Това е близо до Сентрал Парк, нали? Попита тон без особен интерес. На около три преки, казах. Между Лексингтън и Трето Авеню. Той кимна.
Знаеше къде се намира. Трябваше да внимавам. После посегна за ключа. Бих искал да си оставя багажа тук, рекох, да ида да хапна нещо и да се опитам да взема кола под найем. Ще наредите ли да го принесат в стаята ми? Разбира се. Нямало да му струва нищо. Изведе ме навън и посочи в дъното на алеята, оградена с млади дръвчета. Виличките бяха дървени, боядисани в бяло и с зелени покриви. Отпред имаха тераски с парапети. Показа ми зад дърветата моята вила. Благодарих му. Той понече да влезе, но аз го спрях. Искам да ви кажа нещо. Ако разбере, тя ще вземе да си тръгне. Той се усмихна. Естествено. И нищо не може да се направи, мистер Марлоу. Много от гостите ни остават само за 1-2 дни, освен ако не е през лятото. По това време на годината при нас никак не е претъпкано. Той влезе в бунгалото и чух как момичето му каза. Той е симпатяга, Джак, но не трябваше да му се връзваш. Чух също и какво й отговори той. Противен ми е опя тип Мичел, нищо, че е приятел на шефа. Четвърто римско, стаята беше поносима. Вътре имаше неизменната корава като камък кошетка, твърди столове, малко бюро до отсрещната стена, ниша с вграден гардероб, баня с голяма вана и неонова лампа до огледалото на домивалника. Имаше и кухничка с хладилник и бяла електрическа печка с три котлона. В един шкаф на стената над кухненската мивка бяха оставени достатъчно съдове и прибори. Извадих няколко купчета лед и си налях малко от бутилката, която носех в куфъра, отпих глътка, седнах на един стол и се ослушах, като оставих прозорците затворени и шторите спуснати. Отначало не чувах нищо от съседната стая, после в туалетната зашуртя вода. Обектът си беше на мястото. Допих си питието, изпуших една цигара и заразглеждах електрическата печка, вградена в междинната стена. Състоеше се от два продълговати нагревателя в матирани стъклени тръби, поставени в метална кутия. От нея едва ли ставаше горещо, но в гардероба бе прибран калорифер, който можеше добре да затопли стаята. Свалих хромираната предпазна решетка и отвих нагревателите. Извадих от куфъра си една лекарска слушалка, долепих я до металната плоча и заслушах. Ако на стената от татък имаше също такава печка, а това беше почти сигурно, то двете стаи бяха отделени само с един метален лист и някакъв изолационен материал, който едва ли е бил разхищаван при строителството. След няколко минути долових шум от въртене на телефонната шайба. Чуваше се отлично. Женски глас каза. Есмералда 4, 1499, ако обичате. Беше спокоен и сдържан, не много тънък женски глас, който не издаваше нищо друго освен умора. За пръв път чувах гласа и след всичките часове, през които я бях следил. Настъпи продължителна пауза, после тя каза. Мистер Лари Мичел, ако обичате. Втора пауза, този път по-кратка. И после. На телефона е Бети Мейфилд. Обаждам се от Ранчо Дескансадо. Тя го произнесе като Дескансейдо. И продължи, казах, Бети Мейфилд. Не се правете на глупак. Да ви го произнеса ли буква по буква? От другата страна се изприказваха доста приказки. Тя го изслуша, после каза. Апартамент 12 са. Би трябвало да знаете. Вие направихте резервацията. О, да. Разбирам. Е, добре тогава. Ще си бъда тук. И затвори телефона. Настъпи тишина. Пълна тишина. После гласът от татък изрече бавно и без каквото и да било чувство. Бети Мейфилд, Бети Мейфилд. Горката Бети. Някога ти не беше лошо момиче, много, много отдавна. Бях се облегнал на стената, седях върху една от раираните възглавнички на пода. Станах внимателно, оставих лекарската слушалка на възглавничката и отидох да полегна на кушетката. Той щеше да пристигне след малко. Тя го чакаше, защото нямаше друг изход. Поради същата причина бе дошла тук. Исках да разбера каква точно е тази причина. Обувките му сигурно бяха с каучукови подметки, защото не чух нищо, докато на съседната врата не се позвани. И колата си явно бе оставил далеч от вилата. Настаних се на пода и заработих с слушалката. Тя отвори вратата, той влезе и можех да си представя с каква усмивчица и каза. Здрасти, Бети. Бети Мейфилд се казваш значи. Хубаво име. Едно време се казвах така. Тя затвори вратата. Той се изсмя. Добре, че си го сменила. Ами инициалите на куфарите ти? Гласът му ми хареса толкова, колкото и смехът му. Говореше с висок и бодър глас, в който сякаш напираха нотки на добронамерена ирония.
Не се долавяше открита подигравка, но нещо подобно, което ме накара да стисна зъби. Предполагам, рече тя, че най-напред това се забелязали. Не, малката. Най-напред забелязах теб. И следата от халката, а самата халка я няма, това после. Инициалите идват едва на трето място. Не ми викай малката, долен изнудвач такъв. Каза тя внезапно, с едва сдържана ярост. Това никак не го стресна. Може и да съм изнудвач, миличка, ама. И пак се изсмя самодоволно, съвсем не надребно. Тя явно се отдалечи от него. Искате ли нещо за пиене? Виждам, че си носите бутилка. Ами ако пиенето събуди у мен ниски страсти. Само едно нещо ме плаши у вас, мистър Мичел, хладно рече тя. Вашата голяма разпусната уста. Прекалено много говорите и имате прекалено високо мнение за себе си. Дайте да се разберем. На мен ми харесва в Есмералда. Идвала съм тук и винаги ми се е искало да се върна. И само по едно злощастно стечение по обстоятелствата вие също живеете тук и се случихте в същия влак, с който пътувах аз. А най-лошото е, че ме познахте. Но всичко това е просто едно злощастно стечение на обстоятелствата и нищо повече. За мен е щастливо стечение по обстоятелствата, миличка, провлачено каза той. Сигурно, отвърна тя, стига да не залагате прекалено много на него. Иначе може да си имате неприятности. Замълчаха. Представях си как се взират изпитателно един в друг. Усмивчицата му сигурно ставаше неспокойна, но не особено. Ще трябва само да вдигна слушалката и да се обадя на вестниците в Сан-Диего. Искаш да станеш известна ли? Ще го уредим. Дойдох тук, за да избегна точно това, каза тя с горчивина. Той се изсмя. Естествено, измъкна се благодарение на един изглупял дърт съдия, който се е скапал от старческо безсилие, и то само защото единствено в този щат, това съм го проверил, може да се случи подобно нещо, след като съдебните заседатели са на друго мнение. Два пъти си сменяла името си. Ако и тук отпечатат историята ти, а твоята историка, миличка, си я бива, мисля, че ще се наложи пак да си смениш името и пак да поемеш пъпът. Направо да му писне на човек, нали? Точно за това съм тук, отвърна тя. За това сте тук и вие. Колко искате? Ясно ми е, че това ще бъде само предплата. Да съм споменавал нещо за пари. О, ще споменете, няма начин, каза тя. И не викайте толкова. В тая вила си сам сама, миличка. Преди да вляза, поразгледах наоколо. Вратите са заключени, прозорците плътно затворени, шторите спуснати, а гаражите празни. Но ако се притесняваш, мога да проверя и на рецепцията. Тук имам приятели, хора, които трябва да познаваш, защото могат да направят живота ти по-приятен. В този град никак не е лесно да пробиеш в обществото. А пък е дяволски тъпо да си стоиш отстрани и само да гледаш какво става. А вие как пробихте, мистър Мичел? Старият е голяма клечка в Торонто. Не се разбираме с него и той не ме иска да му се въртя наоколо. Но все пак ми е баща и е човек на място, макар че ми плаща, за да стоя надалеч. Тя не му отговори. Стъпките й се отдалечиха. По характерния шум разбрах, че е в кухнята и вади купчета лед. После потече вода и стъпките се приближиха. И аз ще пина, каза тя. Може би бях груба с вас. Просто съм уморена. Ами да. Рече безучастно той. Уморена си. Помълча и продължи. Е, на здраве за момента, когато няма да си уморена. Да речем, до вечера към 7:30 в кристалната зала. Ще мина да те взема. Приятно заведение за вечеря. Станци. И е спокойно. Само за отбрани посетители, ако това все още има някакво значение. Собственост е на морския клуб. Ако не те познават, за теб няма маса. Там са все мои хора. Скъпо ли е? Попита тя. Не особено. А, добре, че ме подсети. Можеш ли да ми услужиш с няколко долара, докато получа чека си за този месец? И той се засмя. Учудвам се на себе си. Ето, че все пак отворих дума за пари. Няколко долара ли? Няколко стотин ще бъде най-добре. Имам само 60 долара. Още не съм си открила сметка, не съм осребрила и чек. Можеш да направиш това на рецепцията, скъпа. Знам. Ето ви 50. Не искам да ви глезя, мистър Мичел. Хайде, бъди човек. Викай ми Лари. Нима. Гласът ти се бе променил. В него се долавяха примамващи нотки.
Можех да си представя как на лицето му бавно разцъфа доволна усмивка. А настъпилата тишина ми подсказа, че той я е прегърнал и че тя не се дърпа. Най-сетне тя каза с приглушен глас. До тук, Лари. А сега бъди добър и си тръгвай. В 7:30 ще съм готова. Само още едно на крак. След миг вратата се отвори и той каза нещо, което не дочух. Станах, отидох до прозореца и внимателно огледах Лари през пролуките на щората. На едно от високите дървета бе закачена силна лампа. Видях го как мина под нея, пое нагоре по склона и отмина. Върнах се до вградената печка, но доста време не се чуваше нищо и не бях сигурен за какво точно слухтя. Много скоро обаче ми стана ясно. Чуха се бързи стъпки из стаята, шум от отваряне на чекмеджета, изштракване на ключалка, вдигнат капак на куфър се удари в нещо. Тя си стягаше багажа. Завих продълговатите матирани нагреватели на местата им, поставих обратно решетката и прибрах слушалката в куфъра си. Навън се захлаждаше. Навлякох сакото си и застанах насред стаята. Стъмваше се, а лампата не беше запалена. Просто стоях и премислях чутото. Можех да взема телефона и да докладвам, а до тогава тя щеше да е потеглила с друго такси, с друг влак или самолет за някое друго място. Можеше да отиде където поиска, но навсякъде щеше да има по някое ченге, което да чака влака, ако ония важни влиятелни господа в Вашингтон пожелаеха това. Навсякъде щеше да се намери по някой Лари Мичел или някой журналист с добра памет. Винаги щеше да има нещо странно в поведението и винаги щеше да се намери кой да го забележи. Човек не може да избяга от себе си. Бях се захванал с долнопробна копойска работа за хора, които не ми харесваха. Но пали все за това се цаниш, приятелю. Те плащат, а ти ровиш в мръсотията. Само че тоя път направо усещах вкуса й. Момичето нямаше вид нито на уличница, нито на мошеничка. Което чисто и просто значеше, че може да е едното, и другото, и то с по-голям успех, защото не й личеше. V. Отворих вратата, отидох до съседната стая и натиснах звънчето. Никакво движение. Нито шум от стъпки. После издрънча веригата, вратата се открехна, светла и празна стая. Кой е? Обади се иззад вратата познатият глас. Може ли да ми услужите с чаша захар? Нямам захар. А с няколко долара, докато пристигне чекът ми? Отново тишина. После вратата се отвори, доколкото позволяваше веригата, в процепа се показа лицето и две очи, скрити в сянката, се взряха в мен. Приличаха на езера в тъмнината. Силната лампа високо на дървото меко се отразяваше в тях. Кой сте вие? Вашият съсед. Тък му бях позадрямал и ме събудиха някакви гласове. Гласовете приказваха нещо и аз проявих интерес. Идете да си проявявате интереса другаде. Защо не, мисис Кинг? Простете, мис Мейфилд, но не съм сигурен дали вие ще ме пуснете. Тя не помръдна, очите й не трепнаха. Изтръсках една цигара от пакета и се опитах да вдигна с палец капачето на запалката и да превъртя диска. Човек трябва да може да го прави с една ръка. Става, ако не си много вързан в ръцете. Най-сетне успях да запаля цигарата, прозинах се и пуснах дим през носа си. А какво ще изпълните на бис? Попита тя. Честно казано, ще трябва да се обадя в Лос-Анджелос и да съобщя за вас на лицата, които ме изпращат. Е, можете и да ме разубедите. Господи! Извика тя, двама за един следобед. До кога стоя мой късмет? Не знам, отвърнах. Нищо не знам. Мен май ме пратиха за зелен хайвер, но не съм съвсем сигурен. Почакайте. Тя затвори вратата под носа ми. Но не се бави дълго. Веригата издрънча и вратата се отвори. Влязох бавно вътре, а тя отстъпи назад, да е далеч от мен. Какво точно чухте? И затворете, ако обичате. Затворих вратата срамо и се облегнах назад. Крайчеца на един доста неприятен разговор. Вие да не би да играете по сцените. Стените тук са тънки като портфейла на танцор нощен бар. Точно обратното. Играя, но зад кулисите. Името ми е Филип Марлоу. Виждали сме се и преди. Нима. Тя се отдалечи от мен с ситни предпазливи стъпки и застана до отворения си куфър. Опря се отстрани на един стол. Къде? На гарата в Лос-Анджелос. Чакахме влака, и вие, и аз. Вие привлякохте вниманието ми. Стана ми интересно какво има между вас и мистър Мичел, нали така се казва той. Не чух нищо и не видях кой знае какво, тъй като стоях отвън пред входа на бюфета.
И какво толкова привлече вниманието ви, незнайни рицарю? Това беше първото. Другото, което привлече вниманието ми, беше промяната в държането ви, след като говорихте с него. Наблюдавах ви как се стараете с всички сили. Нарочно. Направо заприличахте на една от ония днешните изпечени, нахакани хитруши. Защо? А преди това каква бях? Едно приятно, скромно и възпитано момиче. Точно това го играех, каза тя. Другият образ е моята истинска същност, на която подхожда ето това. И тя насочи към мен малък пистолет. Погледнах го. О, пищови! Рекох. Само не ме плашете с пищови. Цял живот все с пищови се разправям. Когато ми никнеха зъби, си чешех венците с един стар Дерингер с еднократно зареждане, от ония, дето ги носеха комарджиите по речните кораби, като пораснах, станах достоен за лека спортна пушка, после за по-едрокалибрена и така нататък. Веднъж улучих центъра на мишената от 800 метра с вдигнат мерник. Може и да не знаете, но от 800 метра цялата мишена изглежда голяма колкото пощенска марка. Каква зашеметяваща кариера? Рече тя. Пищовите никога не решават въпроса, казах. Те са просто като набързо спусната завеса след зле изиграно второ действие. Тя се усмихна едва-едва и премести пистолета в лявата си ръка. С дясната сграбчи блузата си отпред за яката, дръпна я рязко и я раздра до кръста. А после, каза тя, но няма защо да се бърза, ще хвана пистолета с то така, и тя го премести отново в дясната си ръка, но го държеше за цевта и ще се фрасна с дръжката по слепоочието. Хубава синина ще се получи. След това, продължих аз, вземате пищова както трябва, освобождавате предпазителя и натискате спусъка, а до тогава аз ще съм прочел вестника си до спортната страница. Няма да успеете дори да мръднете от мястото си. Кръстосах крака, облегнах се назад, взех зеления стъклен пепелник от масата и го закрепих на коляното си, като държах цигарата между палеца и показалеца на дясната си ръка. Няма и да се опитвам да мърдам. Ще си седя тук и така, както съм се разположил удобничко и спокойно. Само дето ще сте малко умрял, каза тя. Аз стрелям точно, пък и няма 800 метра. И тогава ще се опитате да пробутате на ченгетата версията, че аз съм ви нападнал, а вие сте се отбранявали. Тя захвърли пистолета в куфара си и се разсмя. Смехът й звучеше почти естествено, сякаш наистина се забавляваше. Извинявайте, каза тя. Вие си седите там с кръстосани крака и с дупка в главата, а аз се мъча да обясня как съм ви застрелила, за да спася честта си. Направо да ти се завие свят от тази картинка. Тя се отпусна на един стол и се приведе напред, подпряла брадичката си с ръка, лицето й бе напрегнато и изпито и в рамката на пищната и тъмнорижа коса изглеждаше по-дребно, отколкото бе в действителност. Какво смятате да правите с мен, мистер Марлоу? Или по-скоро обратното, какво мога да направя аз за вас, та да не искате нищо от мен? Коя е Елинор Кинг? Каква е била тя във Вашингтон, окръг Колумбия? Защо си е сменила името някъде по пътя и е махнала инициалите от куфара си? Ей, такива дребни нещица можете да ми обясните. Но едва ли ще го направите? О, не знам. Инициалите ги махна носачът. Казах му, че съм имала много нещастен брак, че съм се развела и имам право отново да приема моминското си име. Което е Елизабет или Бети Мейфилд. Звучи правдоподобно, не мислите ли? Вярно. Но не обяснява появата на Мичел. Тя се облегна назад и се поотпусна. Погледът ти си остана бдителен. Просто един човек, с когото се запознах по пътя. Беше в същия влак. Кимнах. Но той пристигна с собствената си кола. Той ви е направил и резервацията. Тук не го харесват особено, но, изглежда, е приятел на някой много влиятелен човек. Познанства, възникнали във влак или на кораб, понякога се развиват много бързо, каза тя. Така изглежда. Той дори изкрънка от вас пари. Бързичко действува. Аз останах с впечатлението, че не ви е чак толкова приятен. Е, и какво от това? Ами ако съм си загубила ума по него? Обърна ръката си с дланта нагоре и я загледа. Кой ви е наел, мистер Марлоу, и за какво? Един адвокат от Лос-Анджелос, който пък действува по указания от Вашингтон. Трябваше да ви проследя, докато отседнете някъде. Така и направих. Но сточе сега се каните да се изнесете. И ще трябва да започна всичко от начало. Но аз вече ще знам, че сте подирите ми, каза заядливо тя.
така че този път може да ви се види трудничко. Предполагам, че сте нещо като частен детектив. Казах и, че съм точно такъв. Вече бях угасил цигарата си. Оставих пепелника на масата и станах. Няма да ми е лесно, но не си мислете, че съм само аз, мис Мейфилд. О, не се и съмнявам. И всички до един сте толкова милички. А някои са и много опитни. А, не, полицията не ви търси. Иначе лесно биха ви пипнали. Знаеше се с кой влак пристигате. Аз дори получих ваша снимка с описанието ви. Но Мичел може да ви принуди да направите всичко, което поиска. Едва ли ще ви иска само пари. Стори ми се, че тя леко се изчерви, но лицето й беше в сянка. Възможно е, каза тя. А може би аз нямам нищо против. Имате. Тя скочи и тръгна към мен. С вашата работа не можете да натрупате състояние, нали? Кимнах. Бяхме много близо един до друг. Тогава колко ще искате, за да си идете и да забравите, че изобщо сте ме виждали някога? Ще си ида, без да ви искам каквото и да било. А за другото ще трябва да докладвам. И така, колко? Настоя тя, сякаш говореше сериозно. Мога да ви платя тлъстичък хонорар. Чувала съм, че така го наричате. Много по-красива дума от подкуп. Не е едно и също. Защо да не е? Повярвайте ми, понякога може да означава точно това, дори когато човек си има работа с адвокати и лекари. Знам го от личен опит. Май не ви е леко напоследък, а? Нищо подобно, доносник такъв. Аз съм най-щастливата жена по света, защото съм жива. А пък аз не съм щастлив. Само че не казвайте на никого. О, какво ли знаеш ти? Каза провлачено тя. Частно ченье, и то с скрупули. Тия ги разправя и на старата ми шапка, глупако. Пред мен не минават. А сега се омитай, господин частно ченье Марлоу, да си проведеш телефонното разговорче, за което толкова се притесняваш. Не те спирам. Тя тръгна към вратата, аз я хванах за китката и я обърнах към себе си. Раздраната и блуза не откриваше кой знае какво, малко от гърдите и част от сутиена. На плажа се вижда повече, много повече, но не и през раздрана блуза. Сигурно се бях ухилил похотливо, защото тя внезапно показа ногтите си и се опита да ме издраска. Аз не съм някоя разтопена кучка. Изсъска злобно тя. Махни си мръсните лапи. Хванах и другата и китка и бавно я придърпах към себе си. Тя се опита да забие коляно в слабините ми, беше вече твърде близо. После се отпусна, отметна глава назад и затвори очи. Устните й се разтеглиха в язвителна усмивка. Вечерта беше хладна, може би край брега бе направо студено. Но тук не усещах никакъв студ. След малко тя каза с въздишка, че трябвало да се облича за вечеря. Добре, промърморих аз. След още малко каза, че много отдавна никой мъж не е разкопчавал сутиена й. Бавно се насочихме към едно от двете легла. Бяха застлани с розови сребристи покривки. Странно какви дреболи забелязва човек. Очите й биха широко отворени и се взираха изпитателно в мен. Разгледах ги едно по едно, защото бях прекалено близо до нея, за да ги видя и двете заедно. Изглеждаха съвсем симетрични. Скъпи, промълви тя, страшно си мил, но просто нямам време. Затворих устата и с целувка. Стори ми се, че някой се опитва да отключи вратата отвън, но не обърнах особено внимание. Ключалката изщрака, вратата се отвори и в стаята влезе господин Лари Мичел. Пуснахме се. Аз се обърнах и той ме погледна изпод вежди, як жилест мъжага, висок близо 1,90 м. Реших за всеки случай да проверя на рецепцията, каза той разсеяно. Вила 12 е била заета днес след обед, много скоро след тази тук. Видя ми се малко странно, защото по това време има много свободни места. Затова поисках резервния ключ. Такой е той дръвник, малката. Тя те предупреди да не й викаш малката. Ако това изобщо му говореше нещо, той не го показа. Беше стиснал и умрук и бавно го поклащаше по край тялото си. Той е частен детектив, името му е Марлоу, каза тя. Някой го е наел да ме следи. А трябваше ли да те проследява толкова отблизо? Аз май попречих да разцъфти едно мило приятелство. Тя се отдръпна рязко от мен и грабна пистолета от куфара си. Тъкмо се уговаряхме за парите. При всички случаи грешка, рече Мичел. Лицето му гореше, очите му блестяха. Особено пък в това положение. Няма да ти трябва тоя пътлак, миличка.
Той се нахвърли върху мен с кост десен удар, много бърз и точно разчетен. Аз му отвърнах бързо, хладнокръвно и хитро. Но десният удар не беше коронният му номер. Освен всичко, той беше и левак. Трябваше да го забележа още на гарата в Лос-Анджелос. Страшно опитен и наблюдателен преследвач съм, няма що, не пропускам и най-малката подробност. Опитах с дясно кроше, но не го улучих, а той нямаше грешка с лявото. От удара главата ми се отметна назад. За миг изгубих равновесие, което тъкмо му даде възможност да отскочи в страни и да й отнеме пистолета, който сякаш направи пируед във въздуха и кацна в лявата му ръка. Спокойно, рече той. Знам, че не звучи оригинално, но мога да те надупча и да се измъкна чист. Това е самата истина. Окей, изрекох задавено. Ама за 50 долара на ден не ми се полага да ме застрелят. Това ще струва 75. Обърни се, ако обичаш. Ще ми бъде забавно да прегледам портфейла ти. Хвърлих се към него въпреки пистолета и всичко останало. Щеше да стреля само ако изпаднеше в паника, а той си беше на своя почва и нямаше за какво да се паникьосва. Но тя явно не беше толкова сигурна. С крайчеца на окото си зърнах само как посяга към бутилката уиски на масата. Сграбчих Мичел за врата. Устата му зяпна. Той ме удари някъде, но това нямаше значение. Моят удар беше по-точен, само че не бях награден за това с ръчен часовник, защото в този момент някакъв катър ми тегли такъв як ритник отзад право в мозъка, че полетях над тъмни води и избухнах в пламъци. Шесто римско. Първото ми усещане беше, че ако някой ми се скара, ще се разплача. Второто, че стаята е прекалено тясна за главата ми. Предната част на главата беше твърде далеч от задната, двете и страни бяха на огромно разстояние, но независимо от това между слепоочията ми пулсираше някаква тъпа болка. В днешно време разстоянията не означават нищо. Третото ми усещане беше, че някъде не много далеч се носи на трапчи вой. Четвъртото и последно, че по гърба ми се стича ледено студена вода. Покривката на някаква кушетка под мен бе доказателство, че лежа по очи, ако все още ги имах. Внимателно се обърнах, седнах в леглото, а пешо изтрополя и тупна на пода. Това, което изтрополя и тупна на пода, беше вързана пъвъзел хавлия на кърпа с топящи се купчета лед. Някой, който ме обичаше много силно, ги бе поставил на тила ми. Някой, който не ме обичаше чак толкова силно, ме бе фраснал отзад по главата. Може да е бил един и същи човек. Какво ли не ги прихваща хората? Изправих се пък ръка и веднага опипах джобовете си. Портфейлът ми си беше в левия джоб, но отворен. Прегледах го. Нищо не липсваше. Беше издал съдържащата се в него информация, но тя така или иначе вече не представляваше тайна. Куфарът ми стоеше отворен върху поставката до леглото. Значи си бях в стаята. Напипах едно огледало и погледнах лицето си. Стори ми се познато. Отидох до вратата и я отворих. Воят се засили. Точно пред мен на перилата на верандата се бе облегнал някакъв дебеланко. Беше среден на ръст, пълен мъж, но не изглеждаше чак разплут. Носеше очила и под мръсно сивата му филцова шапка стърчаха големи уши. Яката на шлифера му беше вдигната. Бе пъхнал ръце в джобовете на сакото си. Косата, която стърчеше отстрани, имаше зеленикаво-сивкав цвят. Изглеждаше държелив. Така изглеждат повечето дебели мъже. Светлината, идваща през отворената врата зад мен, направо отскачаше от очилата му. Беше захапал малка лула. Бях още замаян, но нещо и него ме подразни. Каква приятна вечер, каза той. Искате ли нещо? Търси един човек. Но не сте вие. Тук няма други освен мен. Ясно, рече той. Благодаря. Обърна ми гръб и положи корема си върху перилата. Тръгнах по верандата в посока на натрапчивия вой. Вратата на 12 зееше широко отворена, лампата бе запалена, а шумът идваше от прахосмукачка, с която някаква жена с зелена престилка чистеше пода. Влязох вътре и се огледах. Жената спря прахосмукачката и впери поглед в мен. Търсите ли нещо? Къде е мис Мейфилд? Тя поклати отрицателно глава. Госпожицата, която беше в този апартамент, поясних аз. А, тая ли? Изнесе се. Преди половин час. И пак пусна прахосмукачката. По-добре попитайте на рецепцията, опита се да надвика шума тя. Тук вече чистим. Затворих вратата зад гърба си. Проследих черната змия по кабела до стената и измъкнах щепсела. Жената в зелената престилка ме изгледа ядосано.
Приближих се и подадох $1. Яда ти се поотложи. Искам само да се обадя по телефона, казах. Нямате ли си телефон във вашата стая? Мислете по-малко. Казах. Печелите цял долар. Отидох до телефона и вдигнах слушалката. Обади се момичешки глас. Рецепция. Какво ще обичате, моля? На телефона е Марлоу. Аз съм направо покрусен. Какво? О, да, мистер Марлоу. Какво можем да направим за вас? Тя е заминала. Дори не успях да поговоря с нея. Съжалявам, мистер Марлоу, гласът ти звучеше искрено. Да, замина. Ние изобщо не бихме могли. Да ми кажете къде е отишла ли? Тя просто плати и си замина, сър. Съвсем неочаквано. Не остави никакъв адрес. Смича ли? Съжалявам, сър. Не видях никого с нея. Все трябва да сте видели нещичко. Как тръгна? С такси. Боя се, че... Добре. Благодаря. И се върнах в моята виличка. Дебеланкото се бе разположил удобно на един стол, кръстосал крак връз крак. Много мило, че се отбихте, казах. Мога ли да направя нещо специално за вас? Можете да ми кажете къде е Лари Мичел? Лари Мичел ли? Замислих се дълбоко. Аз познавам ли го? Той отвори портфейла си и ми подаде визитна картичка. Изправи се с мъка на крака и ми я подаде. На картичката пишеше Гобъл и Грин, следователи, Prudence Building 310, Канзас Сити, Мисури. Работата ви трябва да е интересна, мистер Гобъл. Не ме поднасяй, хитрецо, че от малко се ядосвам. Така ли? Я да видим как се ядосвате. Какво правите, хапете си мустака ли? Нямам мустаци, глупак такъв. Можете да си пуснете. Аз ще почакам. Той се изправи на крака, този път много по-бързо. Погледна и умрука си. Изведнъж в ръката му се появи пистолет. Я ли си някога бой с пътлак, хитрецо? Я се разкарай. Вече ми писна от теб. От такива хаплювци винаги ми писва. Ръката му затрепера, лицето му пламна. Той сложи пистолета в кобура под мишницата си и се заклатушка към вратата. Пак ще се срещнем, изръмжа през рамо. Пуснах това по край ушите си. Не си струваше да му отвръщам. Седмо римско, след малко отидох на рецепцията. Е, нищо не излезе, казах аз. Някой от вас случайно не забеляза ли шофьора, който я откара? Джо Хармс, веднага отвърна момичето. Сигурно ще го откриете на колонката някъде към средата на главната улица. Или пък се обадете в таксиметровата служба. Голям симпатяга е. Веднъж се опита да ме свали. И сигурно остана страшно разочарован, подметна язвително администраторът. О, това не знам. Тебе майте нямаше. Така е, въздъхна той. Работиш по 20 часа в денонощието, за да спестиш пари за дом, а междувременно куп други мъже се свалят с приятелката ти. Не из вашата, казах. Тя просто ви дразни. Цялата засиява само като ви погледне. Излязох и ги оставих да си разменят усмивки. Както в повечето малки градчета, в Есмералда имаше една главна улица, а от двете и страни, спокойни улички с по някоя и друга административна сграда, след което, почти без да се забелязва някаква промяна в атмосферата, се редяха къщите по местните жители. Но за разлика от повечето калифорнийски градчета, тук нямаше фалшиви фасади, нямаше крещящи реклами, автозакусвални, магазинчета за пури или игрални зали, нито пък улични гангстери, които да се навъртат пред тях. Магазините по главната улица бяха стари и тесни, но не и безвкусни, имаше и някои подновени, с огромни витрини от огледално стъкло и неръждаема стомана и с неоново осветление в ярки, весели цветове. Не всеки в Есмералда беше много богат, не всеки бе щастлив, не всеки имаше Кадилак, Ягуар или Райли, но процентът на живеещите на широко беше много висок и магазините за луксозни стоки бяха така спретнати и скъпи на вид, както и магазините в Беверли Хилс, и далеч не толкова безвкусни. Имаше и още една малка разлика. В Есмералда старите неща бяха прилично запазени и нерядко привлекателни с старинния си чар. В други малки градчета онова, което е старо, е просто износено. Паркирах между две пресечки, точно пред телефонната служба. Естествено беше затворена, но входната врата бе доста навътре и до нея имаше две тъмнозелени телефонни кабини като караулни будки, а ушким в името на естетиката съзнателно бе пренебрегната печалбата. Отсреща между две червени линии диагонално на бордюра бе паркирано светло-бежово такси.
Вътре седеше мъж с прошарена коса и четеше вестник. Отидох при него. Джо Хармс. Той поклати отрицателна глава. Ще се върне след малко. Такси ли искате? Не, благодаря. Отдалечих се и се загледах в една витрина. Там беше изложена спортна ризана кафяви и бежови раиета, която ми напомни за Лари Мичел. Спортни жълто-кафяви обувки, костюми от вносен туит, 2-3 вратовръзки и ризи в тон с тях, подредени на достатъчно разстояние, за да могат да дишат. Над входа, името на известен в миналото спортист, изписано с релефни букви, боядисани контрастно на фона на дъската от червена секвоя. Единият телефон издрънча, шофьорът излезе и прекоси тротуара, за да се обади. Каза нещо, остави слушалката, качи се в таксито и даде на заден ход. Улицата за миг опустя. После минаха две коли, а след това се зададоха едно симпатично, добре облечено цветнокожо момче и нагласената му приятелка, които зяпаха витрините и си приказваха. Някакъв мексиканец с зелена униформа на пиколо паркиране, че и Крайслер, а може да беше и лично негов, влезе в дрогерията и излезе оттам с кашонче цигари. После потегли обратно към хотела си. Друго бежово такси с надпис таксиметрова служба, Есмералда се появи из-за дъгъла и бавно спря между червените линии. От него излезе едър мъжа газвит на уличен побойник из черни очила, провери по телефона дали има поръчки, после си влезе в колата и измъкна някакво списание из-за догледалото за обратно виждане. Бавно приближих до него и той се оказа самият Джо Хармс. Беше без сако, а ръкавите му бяха навити над лактите, макар че времето не бе подходящо да се пуснеш по бански костюм. Аха, аз съм Джо Хармс. Той пъхна една цигара между бърните си и щракна запалката. Лусило Ранчо Дескансадо смята, че вие сигурно ще можете да ми дадете някои сведения. Облегнах се на таксито и удостоих Джо Хармс с широката си лъчезарна усмивка. Със същия ефект можех да тегля и един ритник на бордюра. Сведения за какво? Тази сутрин сте взели една пътничка оттам. От вила 12 са. Високо момиче с рижава коса и хубава фигура. Името е Бети Мейфилд, но едва ли ви го е казала. Обикновено казват само къде да ги закарам. Странно, нали? Той издуха всичкия дим от дробовете си срещу предното стъкло и го загледа как се разстила по него и се понася из колата. Каква е работата? Приятелката ме заряза. Поскарахме се. Сам съм си виновен. Искам да й се извиня. Приятелката има ли си някъде дом? Много далеч от тук. Той изтръска пепелта от цигарата, като я чукна с кутрето си както си беше в устата му. Може би точно това искала. Може би не желая да знаете къде е отишла. А може би точно в това ви е късметът. В този град за незаконно съжителство по хотелите могат и да те приберат. Е вярно, ако не внимаваш. А може би аз те поднасям, рекох и извадих от портфейла си една визитна картичка. Той я прочета и ми я върна. Това е друга работа. Малко по-друга. Но ще наруша правилата на службата. Аз не карам по мил ден тая таратайка само за да развивам мускули. Една петарка ще представлява ли интерес? Или и с това ще нарушим правилата? Таксиметровата служба е на стареца. Никак няма да му е приятно да разбере, че вземам подкупи. Не, че не обичам парите. Телефонът на стената издрънча. Той се измъкна от колата и с три крачки стигна до него. Аз останах на мястото си, прехапал долната си устна. Той се обади и се върна, мигом влезе в таксито и седна зад кормилото. Трябва да изчезвам. Съжалявам. Изостанал съм от графика. Току-що се връщам от Делмар, влакът за Лос Анджелос в 7:40 спира там по сигнал, само когато има хора. Повечето ни пътници отиват в тази посока. Запали мотора и се пресегна, за да пусне угарката си на улицата. Благодаря, казах. За какво? Даде на заден ход и замина. Пак погледнах часовника си. Пресметнах времето и разстоянието. До Делмар имаше 20 километра. За един час можеш да откараш някого до там, да го оставиш на гарата и да се върнеш. Той се изрази по-своему. Нямаше никакъв смисъл да ми казва всичко това, ако не означаваше нищо. Гледах след него, докато изчезна, после пресякох улицата и отидох до телефонните кабини. Оставих вратата на едната от тях отворена, пуснах монета и набрах нулата. Искам да се обадя в Западен Лос Анджелос, за тяхна сметка, ако обичате. Издиктовах номера. Мистер Клайтън ни, лично. Казвам се Филип Марлоу и се обаждам от уличен телефон 4, 2673 в Есмералда.
Телефонистката ме свърза, преди да съм довършил последното изречение. Марлоу, време беше да се обадите. Е, говорете. Намирам се в Сан-Диего. Загубиха. Легнах да дремна малко и тя се измъкна. Знаех си аз, че се хващам с голям кадърник, злобно ми се сопна той. Не е толкова лошо, колкото изглежда, мистър Ръмни. В общи линии имам представа на къде е заминала. Не ми вършат работа такива представи в общи линии. Когато наемам някого, очаквам да получа от него точно каквото искам. Какво значи, в общи линии? Може ли да ми обясните за какво е всичко това, мистър Ръмни? Заех се с случая малко прибързано, защото трябваше да посрещна влака. Вашата секретарка ми показа добре собствената си личност, но ми даде твърде малко сведения. Искате ли да ви свърша работа, мистър Ръмни? Разбрах, че мис Вермилия ви е казала всичко, което трябва да знаете, изламоти той. Аз действувам по молба на една много влиятелна адвокатска кантора във Вашингтон. Клиентът ми желае за сега да остане анонимен. Вие трябва само да проследите обекта, докато се установи някъде, като нямам предвид някоя туалетна или закусвалия. Имам предвид хотел, квартира или нейни познати. Това е всичко. Още по-просто ли искате да ви се обясни? Не става въпрос за опростяване на нещата, мистър Ръмни. Искам някакви по-конкретни данни, кое е момичето, откъде идва, какво се предполага, че е направила, защо се налага да я следя. Да се налага. Озъби се той. Кой сте вие, дявол да го вземе, че да решавате какво се налага и какво не? Намерете момичето, разберете точно къде е и ми съобщете адреса. Ако искате да си получите парите, размърдайте се, дявол го взел. Давам ви срок до утре сутринта. В противен случай ще уредя въпроса по друг начин. Ясно, мистър Ръмни. Къде по-точно се намирате и какъв е телефонният ви номер? Просто се скитам наоколо. Някой ме удари по главата с бутилка от уиски. Много лошо, рече язвително той. Сигурно преди това вие сте изпразнили бутилката. О, можеше да бъде и по-лошо, мистър Ръмни. Можеше да улучи и вашата глава. Ще се обадя към 10 сутринта в кантората ви. Не се притеснявайте, че ще се изпогубим. С същата тая работа са се захванали още двама. Единият е от местните, казва се Мичел, а другият е Ченге от Канзас Сити, някой си гобъл. И носи оръжие. Е, лека нощ, мистър Ръмни. Не затваряйте. Изрева той. Чакайте малко. Какво означава това? Други двама детективи ли? Вие ли ме питате какво означава това? Мисля, че аз ви попитах пръв. Изглежда, вие движите само част от цялата работа. Чакайте. Не затваряйте. И млъкна. После совладян глас, като вече не заплашваше, каза, утре рано сутринта ще се обадя във Вашингтон, Марлоу. Извинете, ако бях груб. Започва да ми се струва, че аз трябва да получа малко повече сведения. Аха. Ако откриете момичето, търсете ме тук. По всяко време. По всяко време на денонощието. Разбрано. Лека нощ. И той затвори. Оставих слушалката и въздъхнах дълбоко. Все още ме болеше главата, но вече не ми се виеше свят. Вдишвах прохладния нощен въздух, примесен с морска мъгла. Измъкнах се от кабината и погледнах отсреща. Възрастният шофьор се беше върнал. Приближих и го попитах как да стигна до кристалната зала. Там Мичел бе обещал да заведем из Бети Мейфилд на вечеря, независимо дали тя желаеше това или не. Шофьорът ми обясни, благодарих му, прекосих отново пустата улица, качих се във взетата под наем кола и поех обратно по същия път, по който бях дошъл. Не беше изключено мис Мейфилд да е хванала влака в 7:47 за Лос-Анджелос или за някоя междинна гара. Но едва ли. След като откарат пътника си на гарата, шофьорите на таксита обикновено не се мотаят наоколо, докато той се качи във влака. Нямаше да й бъде толкова лесно да се откопчи от Лари Мичел. Щом той можеше да я накара да дойде в Есмералда, можеше да я накара и да остане. Той знаеше кой съм аз и какво търся там. Но не знаеше защо го правя, тъй като и самият аз не знаех. Ако имаше капка мозък в главата си, аз допусках, че има доста повече, щеше да се досети, че ще успея да открия къде я е откарало таксито. Първото предположение, което заобмислях, беше, че той е отишъл в Делмар преди нея, паркирал е бойка си някъде наскрито, изчакал е тя да пристигне с таксито и да слезе. А когато шофьорът е обърнал колата, той е взел момичето и обратно, в Есмералда.
Второто ми предположение беше, че тя няма да му каже нищо, което той вече не знае. Аз бях частен детектив от Лос-Анджелос, нает от неизвестни клиенти, за да я проследя, както и направих, но после допуснах грешка, защото се опитах да се сближа прекалено много с нея. Това сигурно го е подразнило, тъй като е усетил, че губи терен. Но ако неговите сведения, каквито и да бяха те, идваха само от онази изрезка от вестник, едва ли можеше да очаква вечно да си запази терена. Всеки, който имаше достатъчен интерес и достатъчно търпение, можеше по някое време да изрови същите сведения. Всеки, който имаше достатъчно стабилна причина да наеме частно ченге, сигурно вече ги знаеше. А това, от своя страна, означаваше, че с каквато и стръв да замисляше да примами Бети Мейфилд, пари или любовни попълзновения, той трябваше да действува бързо. На 500 метра надолу по склона имаше малка осветена табела с стрелка, сочеща към морето, и надпис с ръкописни букви – Кристалната зала. Пътят криволичеше надолу между крайбрежните къщи с мека светлина в прозорците, с добре поддържани градинки отпред и с гладки бели стени. Имаше и една-две с стени от камък или тухли, украсени тук-там с вградени плочки в мексикански стил. Превалих и последната извивка на последния хълм, миризмата на свежи водорасли нахлу в ноздрите ми, забулените от мъглата светлини на кристалната зала грейнаха с кехлибарен блясък и над паркинга се понесоха звуците на танцова музика. Спрях колата, а морето ревеше някъде в тъмното, почти в краката ми. Нямаше пазач. Просто заключваш колата си и влизаш. Видях 20-ина коли, не повече. Огледах ги внимателно. Поне едно от предчувствията ми се оказа вярно. Номера на закрития буйки имах записан в джоба си. Беше паркиран много близо до входа, а до сами вратата стоеше спортен кадилак в два цвята, бледо-зелено и слонова кост, с тапицирани в бяла кожа седалки и плетен кълъв за шофьорското място, бе оборудван с всички приспособления, за които е могъл да се сети производителят. Два огромни фара с рефлектори, радиоантена, дълга колкото за риболовен кораб, сгъваем допълнителен багажник, който да поеме част от багажа, та да могат пътниците да пътуват изискано и надалече, призматично огледало, което да отразява светофарите, ако на предното стъкло е поставен сенник, радио с толкова много копчета, че приличаше на някакво командно табло, запалка, в която слагаш цигарата и сама се запалва, и цял куп други дреболи, които ме накараха да се чудя кога ли ще започнат да монтират в колите радари, звукозаписна техника, барчета и зенитни оръдия. Всичко това видях на светлината на джобното си фенерче. Насочих го към мястото, където трябваше да е написано името на собственика, и прочетох Кларк Брандън, хотел Каса Дел Пониенте, Есмералда, Калифорния. Осмо римско, фоайето се намираше на нещо като балкон, от който се виждаха барът и ресторантът на две нива. Застлано с килимвито стълбище водеше надолу към бара. Горе нямаше никой освен гардеробиерката и някакъв възрастен господин, който се беше затворил в телефонната кабина и чието изражение предупреждаваше, че е по-добре никой да не го закача. Слязох по стълбите, отидох в бара и се настаних в едно сепаре, от което добре се виждаше дансингът. Едната стена на залата бе изцяло остъклена. Зад стъклото не се виждаше нищо друго освен гъста мъгла, но в ясна вечер, когато луната слезе ниско над водната повърхност, гледката би била вълнуваща. Един тричленен мексикански оркестър свиреше музика, типична за всички мексикански оркестри. Каквото и да свирят, звучи все по един и същ начин. Винаги пеят една и съща песен, мелодията е сантиментална, а левентът, който я пее, винаги подрънква на китара и има какво да ни каже за Амор, Ми и Цоразон звезда 1, за една дама, която е Линда звезда 2, но не е лесно да я склониш, той винаги е с прекалено дълга и прекалено мазна коса и когато зареже любовните трели, по вида му си личи, че ако замахне с нож в някоя тъмна уличка, ще го направи светкавично и без грешка. Звезда 1 любов, сърце мое исп. Б. Пере. Звезда 2 красавица исп. Б. Пере. На дансинга половин дозина двойки се штураха насам натам с безразсъдното отчаяние на нощен пазач, болен от артрит. Повечето танцуваха плътно притиснати, ако това изобщо можеше да се нарече танц. Мъжете бяха с смокинги, а жените имаха блестящи очи, рубинени устни и стегнати спортни фигури. Една двойка не танцуваше като останалите. Мъжът беше прекалено пиян, за да спазва такта, а жената прекалено много внимаваше да не я настъпят, за да може да мисли за нещо друго. Оказа се,
че е било излишно да се тревожа за мис Бети Мейфилд. Тя беше тук, и то с Мичел, но съвсем не бе на седмото небе от щастие. Мичел се хилеше с отворена уста, лицето му бе зачервено и лъщеше, а очите му гледаха изцъклено. Бети бе отметнала глава назад, за да е колкото може по-далеч от него, без да си счупи врата. Веднага ставаше ясно, че мистер Лари Мичел е дошъл до гуша. Един келнер мексиканец с късо зелено сако и бели панталони с зелени лампази застана пред мен. Поръчах си двоен Гибсън звезда едно и го попитах дали може да ми донесе един двоен голям сандвич. Той каза, муй биен, синьор звезда 2, усмихна се лъчезарно и изчезна. Звезда 1 коктейл от 4 части джин и 1 част вермут. БПР. Звезда 2 разбира се, господин Исп. БПР. Музиката спря, тук там вяло изръкопляскаха. Оркестърът беше дълбоко трогнат и изкара още едно парче. Тъмнокос оберкелнер, наперен като актьор от второкласна театрална трупа, циркулираше около масите, като поднасяше своята фамилиарна усмивка и спираше тук там, за да се докара па някого. После придърпа стол и седна срещу едър червендалест симпатяга с прошарена коса, но точно колкото да му придава чар. Той беше сам. Носеше тъмен смокинг, а на ревера му беше забоден морав карамфил. Изглеждаше приятен тип, ако не го закачаш. От това разстояние и на тази светлина можах да забележа само, че ако човек все пак реши да му се меси в работите, трябва да бъде здравеняк, бърз, издръжлив и в отлична форма. Оберкелнерът се наведе напред и каза нещо, при което и двамата погледнаха към Мичел и момичето. Той изглеждаше огрижен, а на едрия симпатяга, явно не му пукаше от нищо. Оберкелнерът стана и се отдалечи. Симпатягата сложи цигара в цигарето си и един келнер му поднесе запалка, сякаш цяла вечер бе чакал тази възможност. Онзи му благодари, без да вдигне поглед. Коктейлът ми пристигна, грабнах чашата и жадно отпих. Музиката спря и, слава богу, не продължи. Двойките се разделиха и бавно тръгнаха към масите си. Лари Мичел прегръщаше Бети, все така ухилен. Сложи ръка на тила й. Тя се опита да се отскубне. Той я придърпа по-силно и завряза червеното си лице в нейното. Тя се съпротивляваше, но той беше твърде силен. Продължи да я мляска по лицето. Тя го ритна. Мичел дръпна рязко глава като ожилен. Пусни ме, пияна свиня. Каза момичето задъхано, но много отчетливо. Той я изгледа заплашително. Сграбчи я за раменете така силно, че сигурно и направи синини, стисна я здраво и бавно я придърпа към себе си. Хората гледаха втренчено, но никой не помръдна. «Кво има, кукло, що вече не обичаш тати?» Изтърси той високо и дрезгаво. Не видях какво му направи тя с коляно, но предполагам, че го заболя. Той я блъсна и лицето му се изкриви от ярост. После се спусна и я зашлеви през устата веднъж с дланта и веднъж с опакото на ръката си. Лицето й мигом пламна. Тя не помръдна. После с глас, който отекна в цялото заведение, каза ясно и отчетливо. Следващия път, мистър Мичел, непременно носете жилетка против куршуми. Обърна се и си тръгна. Той стоеше като закован на мястото си. Лъсналото му от пот лице стана бяло като платно, не можех да разбера дали от болка или от ярост. Оберкелнерът приближи спокойно и тихо му каза нещо, като въпросително повдигна вежди. Мичел го погледна отвисоко. После, без да отрони дума, тръгна право напред и оберкелнерът трябваше да се отдръпне. Пътьом се блъсна в стола на някакъв човек, но не спря да се извини. Тя тък му сядаше на една маса срещу остъклената стена точно до едрия тъмнокос симпатяга с смокинга. Той я погледна. Погледна и към Мичел. Извади цигарето от устата си, огледа и него. Лицето му бе съвършено безизразно. Мичел застана до нейната маса. Обиждаш, сладо рано, смотолеви той с надебелял език, но достатъчно високо. Никой не ме е обиждал тако-така. Чаткаш ли? Никой. Искаш да ми се извиниш ли? Тя стана, дръпна рязко калъфа от облегалката на стола и се изправи срещу него. Аз ли да платя сметката, мистър Мичел, или ще платите вие с парите, които ви дадох назаем? Посегна пак да я удари през лицето. Тя не помръдна, но се размърда мъжът на съседната маса. Изправи се леко на крака и сграбчи Мичел за китката. Кротко, Лари. Налял си се до козирката. Каза го със спокоен глас, дори сякаш се забавляваше. Мичел издърпа ръката си и рязко се обърна. Не се меси, Брандън. С най-голямо удоволствие, драги. Изобщо не се меся. Но ти по-добре не налитай на дамата.
От тук рядко изхвърлят някого, но като нищо ще го направят. Мичел се изсмя ядно. Защо не си гледаш работата, господинчо? Едрият мъжа го отвърна спокойно. Казах кротко, Лари. Няма да повтарям. Мичел го гледаше злобно. Окей, ще се видим по-късно, изламоти кисело той. Понечи да тръгне, но се спря. Доста по-късно. Добави полуизвърнат. След това излезе, като леко се олюляваше, но вървеше бързо. Брандън не помръдна. Момичето също не помръдна. Колебаеше се какво да прави сега. Погледна го. И той я погледна. Усмихна и се любезно и непринудено, без задни мили. Тя не отвърна на усмивката му. Мога ли да направя нещо за вас? Попита той. Да ви закарам до някъде. После извърна леко глава. Ей, Карл! Оберкелперът се отзова на часа. Задръж сметката, каза Брандън. Нали разбираш, при това положение? Моля ви. Възпротиви се момичето. Не искам никой да ми плаща сметките. Той бавно поклати глава в знак на несъгласие. Традиция на заведението. Аз нямам нищо общо. Но мога ли да поръчам да ви занесат нещо за пиене? Тя продължи да го гледа. Изглеждаше съвсем порядъчен. Да ми занесат ли? Той се усмихна любезно. Е, тогава да ви донесат, ако благоволите да седнете при мен. Сега вече и предложи стол на своята маса. И тя седна. Точно в този момент, на секундата, Оберкелнерът даде знак на оркестъра да засвири. Мистър Кларк Брандън, изглежда, бе човек, който получава каквото поиска, без да повишава глас. След малко донесоха и моя голям сандвич. Не беше кулинарен шедьовър, но се ядеше. Изядох го. Останах там около половин час. Брандън и момичето, изглежда, се разбираха добре. И двамата седяха кротко на местата си. След малко станаха да потанцуват. Тогава аз излязох, седнах в колата и запалих цигара. Възможно бе да ме е видяла, макар че с нищо не го показа. Но бях сигурен, че Мичел не ме е видял. Той изкачи стълбите твърде бързо, беше твърде вбесен, за да забележи каквото и да било. Към 10:30 двамата излязоха и се качиха в открития кадилак. Последвах ги, без да се опитвам да се прикривам, тъй като това шосе беше единственият път обратно към Есмералда. Стигнаха до хотел Каса Дел Пониенте и Брандън насочи колата към подземния гараж. Трябваше да разбера само още едно нещо. Оставих колата на паркинга отстрани, влязох в фоайето и отидох до вътрешния телефон. Мис Мейфилд, ако обичате. Бети Мейфилд. Един момент. Кратка пауза. О, да, тя току-що се регистрира. Ще позвъня в стаята й, сър. Втора и много по-продължителна пауза. Съжалявам, от стаята на мис Мейфилд не отговарят. Благодарих и затворих. Измъкнах се бързо оттам да не би тя и Брандън да се появят в фоайето. Върнах се при своята наета под наем колесница и смъка се добрах в мъглата до Ранчо Дескансадо. Бунгалото, където беше рецепцията, изглеждаше заключена и пусто. Една самотна мъждива светлинка отвън показваше къде се намира звънецът. Стигнах криволяво до 12, вкарах колата под навеса и с прозявка си влязох в стаята. Вътре беше студено, влажно и неуютно. Някой бе влизал, раираната покривка бе свалена от кушетката, нямаше ги и кълъвките в тон с нея. Съблякох се, положих кадрокосата си глава върху възглавницата и заспах. Девето римско, събуди ме някакво почукване. Много тихо, но и много настойчиво. Имах усещането, че продължава от доста време и че бавно и неусетно е проникнало в съня ми. Обърнах се в леглото и се заслушах. Някой натисна дръжката на вратата, а после отново взе да чука. Погледнах часовника си. Слабо фосфоресциращите стрелки показваха, че минава 3 часа. Станах, отидох до куфара и посегнах да извадя пистолета. Приближих се до вратата и я открехнах. Отвън стоеше тъмна фигура с панталон. Носеше яке. И тъмна кърпа на главата. Беше жена. Какво искате? Пусни ме да вляза. Бързо. И не светвай лампата. И така, беше Бети Мейфилд. Отворих широко вратата, тя се шмугна вътре като лек повей на вятъра и аз затворих. Посегнах да взема хавлията си и набързо я навлякох. Има ли някой друг навън? Попитах. Съседният апартамент е празен. Не, сама съм. Тя се облегна на стената. Дишаше учестено. Изрових джобното фенерче от джоба на сакото си, обходих стаята с слабия лъч и намерих ключа на стенната печка. Осветих лицето на Бети.
Тя премигна и закри очите си с ръка. Насочих светлината към пода, после, бавно към прозорците, затворих ги и двата и спуснах шторите. Върнах се и запалих лампата. Тя изпъшка, поне каза нищо. Стоеше, облегната на стената. Изглеждаше така, сякаш имаше нужда да пие нещо по-силничко. Отидох в кухнята, налях в една чаша малко уиски и го занесох. Тя махна с ръка, но после промени решението си, грабна чашата и я пресуши на един дъх. Седнах и запалих цигара, съвсем машинална реакция, която толкова дразни, когато я видиш у друг. Просто си седях, гледах и чаках. Очите ни се срещнаха над огромна пуста бездна. След малко бавно пъхна ръка във външния джоб на якето си и измъкна оттам пистолета. О, не! Изпъшках. Нека не започваме отново. Тя погледна надолу към пистолета. Долната й устна трепереше. Не се целеше в нищо. Отлепи с усилие гръб от стената и прекоси стаята, за да остави пистолета до лакътя ми. Познавам го, казах. Старо приятелче. Когато го видях за последен път, беше в ръката на Мичел. Нещо да кажеш? Точно за това те зашеметих. Изплаших се да не би да те застреля. Това щеше да обърка всичките му планове, каквито и да бяха те. Да, но не бях сигурна. Извинявай. Съжалявам, че те ударих. Все пак благодаря ти за леда, казах. Няма ли да погледнеш пистолета? Виждал съм го. Дойдох пешчак от Каса Дел Пониенте. Сега съм отседнала там. От. Днес след обед. Знам. Взе такси до гарата в Делмар, за да хванеш вечерния влак, но Мичел те пресрещна и те докара обратно. Вечеряхте заедно, танцувахте и нещо се поспречкахте. Един мъж на име Кларк Брандън те закара обратно в хотела с своя открит спортен кадилак. Тя ме гледаше втренчено. Не те забелязах, рече най-сетне, помислите явно бяха другаде. Седях в бара. Докато танцувахте с Мичел, ти беше твърде заета да изядеш един плесник и да му обясниш, че ако пак се мерне насам, трябва да носи жилетка против куршуми. А когато седна при Брандън, беше с гръб към мен. Тръгнах си преди вас и ви изчаках навън. Започвам да си мисля, че ти наистина си детектив, рече тихо тя. Погледът ти отново се спря върху пистолета. Той така и не ми го върна, но, разбира се, не бих могла да го докажа. Това означава ли, че ти се налага да го доказваш? Може би ще ми е от помощ. Но навярно няма да е достатъчно. Особено когато разберат коя съм. Сигурно се досещаш за какво говоря. Седни и стига си скърцала с зъби. Тя пристъпи към едно кресло, седна върху страничната облегалка и се вторачи в пода. Знам, че има какво да се научи за теб, казах. Защото Мичел вече го е научил. Значи аз бих могъл, ако се опитам. Всеки, който знае, че има нещо около теб, може да разбере какво е то. За сега обаче не знам нищо конкретно. Наеха ме само да те следя и да им съобщавам къде се намираш. Тя ме стрелна с очи. Ти така и направи, нали? Обадих се, рекох след кратко мълчание, за да кажа, че съм изгубил следите ти. Споменах, че съм в Сан-Диего. Но това той можеше да разбере и от телефонистката. Изгубил си ги, повтори тя сухо. Той трябва да има много високо мнение за теб, който и да е той. И прехапа устната си. Извинявай. Не исках да кажа това. Просто се мъча да взема едно решение. Няма защо да бързаш. Сега е само 3:20 след полунощ. Подиграваш ми се. Погледнах към печката на стената. Не изглеждаше да е прегряла, но въздухът в стаята се бе постоплил. Реших, че ми се пие нещо. Отидох в кухнята и си налях едно. Гаврътнах го наведнъж, налях си още едно и се върнах. Тя държеше в ръка един малък кълъф от изкуствена кожа. Посочи ми го и каза. Тук имам 5000 лари, в пътнически, чекове на American Express. Ти какво би направил за 5 бона, а, Марлоу? Отпих глътка уиски. Прецених отговора си с дълбокомислен вид. Ако приемем, че не съм разточителен, с тях ще си купя финансово спокойствие за няколко месеца. Но само в случай, че реша да се продавам. Тя почукваше с кълъфа по облегалката на креслото. Виждах как другата й ръка направо ще изтръгне капачката на коляното. Ще се продадеш, и още как. Срязаме тя. А това ще бъде само предплата. Аз купувам на едро. Имам повече пари, отколкото ти някога си сънувал. Покойният ми съпруг беше толкова богат, че направо да ти стане жал. От него измъкнах кръгло половин милион долара.
Изобрази скептична подигравателна усмивчица върху лицето си и ми предостави достатъчно време да свикна с нея. Да разбирам ли, че няма да ми се наложи да убивам някого? Няма да ти се наложи да убиваш никого. Не ми харесва начинът, по който го казваш. Хвърлих поглед към пистолета, който още не бях докоснал. Тя бе дошла пеш от хотела посред нощ, само и само да ми го донесе. Не беше нужно да го докосвам. Гледах го вторачено. Наведох се и го помирисах. Все още нямаше нужда да го докосвам, но знаех, че ще се стигне и до там. У кого е куршумът? Попитах. Студът в стаята бе проникнал в кръвта ми. Във вените ми сякаш течеше ледена вода. Защо куршумът? Как позна, че е само един? Едва тогава взех пистолета. Извадих пълнителя, погледнах го и го поставих обратно. Той изштрака и се плъзна на мястото си. Е, може да са били и два, казах. Вътре има 6 патрона, а пистолетът е с 7. Един може да се избута в патронника и после да се добави още един в пълнителя. А би могла да ги изстреляш всичките и после да зарядиш отново. Защо си губим времето в празни приказки? Бавно изрече тя. Сякаш не искаме да си кажем истината в очите. Добре тогава. Къде е той? В един шезлонг на балкона на моята стая. Всички стаи от тази страна на хотела имат балкони. Балконите са от бетон, а страничните им стени, които ги отделят един от друг, са наклонени навън. Мисля, че един катерач или опитен алпинист може да се прехвърли през страничната стена, но не и с товар на гърба си. Аз съм на 12-тия етаж. Отгоре няма нищо друго, освен служебни помещения. Замълча и се намръщи, после махна някак безпомощно с ръката, с която стискаше капачката на коляното си. Това ще прозвучи банално, продължи тя, но той би могъл да излезе на балкона само през моята стая. Аз не съм го пускала вътре. Но си сигурна, че е мъртъв, така ли? Съвсем сигурна. Съвсем мъртъв. Вкоченен. Не знам кога се е случило. Не чух никакъв звук. Вярно, че нещо ме разбуди. Но не приличаше на шум от изстрел. Както и да е, той вече беше изстинал. Така и не знам от какво се събудих. Но не станах веднага. Просто си лежах и си мислех. Не заспах отново, така че след малко светнах лампата, станах, поразтъпках се и запалих цигара. Тогава забелязах, че мъглата се е разнесла и грее, луна. Не долу на земята, а горе, на пода в стаята ми. Когато излязох на балкона, наоколо все още се стелеше мъгла. Беше адски студено. Звездите изглеждаха огромни. Постоях там доста време и едва тогава го забелязах. Сигурно и това ти звучи твърде банално или пък твърде невероятно. Не мога да си представя, че полицията ще го приеме на сериозно, дори само в първия миг. А после? Е, това е, аз нямам никакъв шанс, освен ако някой не ми помогне. Станах, гаврат пах останалото в чашата ми уиски и отидох при нея. Позволи ми да ти кажа 2-3 нещица. Първо, ти не реагираш нормално на случилото се. Не си чак безчувствена, но изглеждаш прекалено хладнокръвна. Няма паника, няма истерия, нищо. Ти си фаталистка. Второ, вчера след обед чух целия ви разговор с Мичел. Отвинтих тези нагреватели тук, посочих към електрическата печка в стената и долепих една лекарска слушалка до металната плоскост. Мичел ти излезе с номера, че знае коя си и че ако този факт бъде публикуван някъде, пак ще трябва да си сменяш името и да бягаш в друга посока. Ти каза, че си най-щастливата жена на света, защото си жива. Ето че сега на твоя балкон лежи мъртъв човек, застрелян с твоя пистолет, и този човек, разбира се, е Мичел, нали? Тя кимна. Позна. Лари е. И твърдиш, че не си го убила ти. И че ченгетата едва ли ще ти повярват, дори само в началото. А след това никой няма и да те пита. Подозирам, че не ти е за пръв път да се разправяш с тях. Погледът ти все още бе прикован в мен. Бавно се изправи на крака. Лицата ни бяха една до друго, гледахме се втренчено, но нищо повече. $500 000 са много пари, Марлоу. Ти не си чак толкова непристъпен. На света има толкова много места, където бихме могли да си живеем чудесно двамата. Например, в някой апартамент, че в онези високи къщи на океанския бряг в Рио. Не знам колко ще продължи идилията, но винаги можем да се разберем, не мислиш ли? Как се превъплъщаваш само? Казах. Ето че започна и да ми се слагаш. А когато те видях за пръв път, ти беше скромна и благовъзпитана млада дама.
и никак не ти беше приятно да ти досаждат разни красавци като Мичо. След това си купи пакет цигари и запуши едва ли не с отвращение. После, когато вече се бе настанила тук, му позволи и да те прегърне. А пред мен си раздра блузата до кръста, ха-ха-ха. Цинична като разглезена държанка, чийто ухажор е зарязал. И на мен ми позволи да те прегърна, след това ме фрасна по темето с бутилката от уиски. А сега ми обещаваш сладък живот в Рио. Кой от всичките ти образи ще виждам, положил глава на възглавницата до мен, когато се събуждам сутрин? 5000 арки само като предплата. И още много след това. А ченгетата няма да ти дадат и 5 клечки за зъби. Ако промениш мнението си, имаш телефон. И какво трябва да направя за 5 бона? Тя въздъхна много бавно, сякаш опасността бе отминала. Хотелът се намира почти на ръба на скалата. Долу в основата му има само една тясна пътечка, много тясна. А точно под скалите е морето. Приливът вече е започнал. Моят балкон се пада точно отгоре. Кимнах с разбиране. Има ли аварийно стълбище? Започва от гаража. Точно до площадката пред асансьора в сутерена, а това е на 2-3 стъпала от пода на самия гараж. Но изкачването ще е дълго и трудно. За 5 бона ще го изкача и във водолазен костюм. Ти през фоайето ли излезе? През аварийното стълбище. В гаража има нощен пазач, но той спеше в една от колите. Каза, че Мичел лежи проснат в един шезлонг. А има ли много кръв? Тя трепна. Не забелязах. Сигурно има. Не забеляза ли? Нали уж си се приближила достатъчно, за да разбереш, че се е вкоченил? Къде е прострелен? Изобщо не видях. Сигурно раната е била някъде отзад. А пистолетът къде се намираше? Лежеше долу. Точно до ръката му. Коя ръка? Очите й се разшириха. Има ли някакво значение? Не знам. Той просто лежеше, проснат в шезлонга, главата му висеше отпусната на една страна, а краката му на друга. Трябва ли да продължаваме да говорим все за това? Добре тогава, казах. Не знам нищо за приливите и отливите по тия места. Може водата да го изхвърли на брега още утре, а може и да не изплува цели 2 седмици. При положение, разбира се, че успеем да се отървем от трупа. Ако мине достатъчно дълго време, може и да не разберат, че е бил застрелен. А има и известна вероятност никога да не го открият. Не е много голяма, но все пак я има. Тия води гъмжат от баракуда и други риби. Ти направо се престара да представиш всичко толкова отвратително. Каза тя. Беше ми даден много добър тон. Премислях и възможностите да се е самоубил. В такъв случай ще трябва да оставим пистолета на мястото му. Той беше левичар. Ето защо те попитах до коя ръка е бил пистолетът. О, да, наистина беше левичар. Прав си. Но не се е самоубил. Не и този самодоволен и самовлюбен господинчо. Казват, че понякога човек убива онова, което обича най-много. Защо това да не е самият той? Изключено. Отсече тя и приключи въпроса. Ако много ни потръгне, те навярно ще помислят, че е паднал от балкона. Господ ми е свидетел, че беше пиян като свиня. А до тогава ще съм в Южна Америка. Паспортът ми е все още валиден. На какво име е паспортът ти? Тя протегна ръка и ме погали с върха на пръстите си по бузата. Много скоро ще разбереш всичко за мен. Имай търпение. Ще ме опознаеш отблизо. Не можеш ли малко да почакаш? Аха. А сега ме запознай отблизо с тия твои чекове. Имаме още 1-2, преди да съмне, и малко повече, докато се вдигне мъглата. Занимай се с чековете, а аз ще се облека. Бръкнах в джоба на сакото си и подадох химикалка. Тя седна близо до светлината и започна да подписва чековете. Беше прехапала върха на езика си. Пишеше бавно и съсредоточено. Името, което изписваше, беше Елизабет Мейфилд. Значи промяната на името е била замислена още преди да тръгне от Вашингтон. Докато се обличах, се чудех дали наистина може да е толкова глупава, че да се надява точно аз да й помогна да се отърве от един труп. Отнесох чашите в кухнята и пътьом прибрах пистолета. Пуснах люлеещата се врата да се затвори и пъхнах пистолета и пълнителя под скарата на готварската печка. Изплакнах чашите и ги избърсах. Върнах се в хола и набързо се облякох. Тя дори не ме погледна. Продължаваше да изписва името си. Когато свърши, взех чековете и ги прегледах един по един, като сверявах подписите. Големите цифри не ми правеха впечатление.
Пъхнах калъфа в джоба си, изгасих лампата и тръгнах към вратата. Отворих и тя застана до мен. Застана много близо до мен. Измъквай се, казах. Ще те взема от шосето, чакай точно до края на оградата. Тя се обърна с лице към мен и леко се наклони напред. Мога ли да разчитам на теб? Попита тихо. До известна степен. Поне си честен. Ами ако не успеем? Ако някой е чул изстрела и е съобщил, ако са намерили трупа, ако стаята вече гъмжи от полицай? Стоях, приковал поглед в лицето й и не отговарях. Да отгадна ли какво ще стане? Каза тя много тихо и много бавно. Ти тутък си ще ме продадеш. И няма да получиш никакви 5000 долара. Тези чекове ще се превърнат в стари вестници. Няма да посмееш да осребриш и един от тях. Пак не й отговорих. Кучи син. Не повиши глас дори с половин тон. Защо ли изобщо дойдох при теб? Хванах лицето из две ръце и я целунах по устните. Тя се отдръпна. Не за това, каза. Съвсем не за това. И още една малка подробност. Много малка и незначителна, знам. На доста съм се научила. Имах опитни учители. Дълги мъчителни уроци, и то не един и два. Чиста случайност е, но наистина не съм го убил аз. Може би ти вярвам. Не се насилвай, каза тя. Никой друг няма да повярва. Обърна се, леко прекоси верандата, слезе по скобите и се шмугна между дърветата. След десетина метра се скри в мъглата. Заключих, качих се в колата и поех по смълчаната алея по край затвореното бунгало, където беше рецепцията, с мъждивата светлинка над звънеца. Всичко наоколо спеше дълбок сън, но по-надолу в каньона отекваше боботене на тежкотоварни камиони, превозващи строителни материали и петрол, и на големи закрити камиони с или без ремаркета, натоварени с абсолютно всичко, което е нужно на един град, за да живее. Фаровете светеха в мъглата и камионите пълзяха бавно и тежко нагоре по хълма. На 50-на метра след входа тя изскочи от сенките в края на оградата и се качи в колата. Включих фаровете. Някъде далеч в океана стенеше сирена, предупреждаваща корабите в мъглата. А горе в прояснилото се небе звой, свистене и грохот прелетя ескадрила реактивни самолети от към Норт Айланд и изчезна, преди да успея да извадя запалката си и да запаля цигара. Тя седеше неподвижно до мен, гледаше право пред себе си и не обелваше дума. Не виждаше нито мъглата, нито задницата на камиона пред нас. Нищо не виждаше. Просто седеше там, застинала в това положение, окаменяла от отчаяние, като осъден на смърт на път към бесилката. Или грешах, или по-изкусна артистка не бях срещал от доста дълго време. Десето римско, хотелът Каса Дел Пониенте беше разположен на ръба на скалите, сред около 4 хектара зелена трева и цветни лехи, с вътрешен двор от към защитената от вятъра страна, в който имаше масички зад стъклена преграда, а един тунел от зеленина водеше през двора към входа. От едната страна беше барът, от другата кафенето, а в двата края на сградата имаше асфалтирани паркинги, отчасти скрити зад двуметров жив плет от цъфнали храсти. И на двата паркинга имаше коли. Явно не всички използваха подземния гараж, макар че влажният солен въздух по тези места разяжда хромирания метал. Паркирах колата близо до стръмната алея, която се спускаше към гаража. Океанът се плискаше някъде много наблизо, във въздуха се усещаха водните пръски, мирисът и соленият му вкус. Излязохме от колата и тръгнахме към гаража. По край стръмната входна алея минаваше тесен тротуар. Една табела на вратата предупреждаваше, намалете скоростта. Натиснете клаксона. Момичето се вкопчи в ръката ми и ме накара да спра. Аз ще вляза през фоайето. Прекалено съм уморена, за да се катеря по стълбите. Добре. Не е забранено. Кой номер е стаята ти? 1224. Ами ако ни пипнат тъкмо когато? Когато какво? Ти знаеш какво. Когато? Когато го прехвърляме през балкона. Или го скриваме някъде другаде. Мен ще ме завържат върху някой мравуняк за назидание. А за теб не знам. Зависи какво друго ще ти припишат. Как можеш да ги приказваш такива на гладен стомах? Тя се обърна и бързо се отдалечи. Тръгнах надолу към гаража. Стръмната алея извиваше, както във всички гаражи, и тогава видях остъклената кабинка на пазача с висяща от тавана гола кружка. След още няколко крачки забелязах, че е празна. Ослушах се да не би случайно някой да поправя нечия кола или да си мие ръцете на мивката, очаквах да чуя стъпки, подсвирване,
какъвто и да е звук, който да ми подскаже къде се намира нощният пазач и какво прави. В един подземен гараж човек наистина може да долови и най-слабия шум. Но аз не чух нищо. Продължих надолу, докато почти се изравних с кабинката. Оттам, като се понаведох, видях ниските стъпала, които водеха към площадката на асансьора в приземния етаж. На една врата пишеше към асансьора. Беше остъклена и от другата и страна светеше, но не се виждаше нищо. Направих още три крачки и замръзнах на място. Нощният пазач се бе вторачил право в мен. Седеше на задната седелка на един голям покрит пакард. Светлината падаше, върху лицето му и студено се отразяваше в очилата. Беше се отпуснал удобно в ъгъла. Стоях и чаках да помръдне. Беше сложил глава на облегалката. Устата му зееше отворена. Трябваше да разбера защо не помръдва. Може би се преструваше, че спи и чакаше да отмина. Тогава щеше да се втурне към телефона и да предупреди охраната. После реших, че това е пълна глупост. Сигурно бе застъпил на смяна чак вечерта и едва ли помнеше лицата на всички гости на хотела. Тротуарът по край входната алея продължаваше и в самия гараж. Наближаваше 4 часа. След час-два щеше да се развидели. Никой хотелски Дон Жуан не би посмял да се навърте наоколо по това време. Отидох направо до пакарда и се взрях в лицето на пазача. Колата беше плътно затворена, всички прозорци бяха вдигнати догоре. Натиснах дръжката на вратата и се опитах да я отворя безшумно. Той си остана неподвижен. Беше негър с много светла кожа. Изглеждаше дълбоко заспал, чух го как хърка още преди да отворя вратата. И тогава право в лицето ме блъсна сладникавата воня на добре изсушена марихуана. Пазачът беше извън строя, той бродеше из долината на блаженството, където времето тече толкова бавно, че най-сетне спира напълно, където всичко е цвят и музика. И само след час-два щеше да остане без работа, дори ако имаше късмет ченгетата да не го пипнат и приберат на топло. Затворих колата, прекосих гаража и стигнах до остъклената врата. Излязох на една пуста бетонна площадка с две голи асансьорни врати, а до тях – тежката врата на аварийното стълбище. Отворих я и поех нагоре. Вървях бавно. 12 етажа плюс приземния, това са много стълби. Пътюм броях аварийните изходи, защото не бяха номерирани. Имаха тежки, масивни сиви врати като бетона на стъпалата. Изпотен и задъхан, отворих вратата към коридора на 12-тия етаж. Промъкнах се крадешком до стая 1224 и натиснах дръжката. Беше заключено, но вратата се отвори почти мигновено, сякаш тя чакаше зад нея. Проснах се в едно кресло, докато си поема дъх. Стаята беше голяма и просторна, с френски прозорци към балкона. Някой бе спал на двойното легло или поне го бе разхвърлил, за да изглежда така. Разни дрехи бяха нахвърляни по столовете, дамски принадлежности, на туалетката, багаж. За сам човек стаята сигурно струваше по 20 долара на ден. Тя пусна секрета. Добре ли мина? Пазачът се е натъпкал до козирката с наркотици. Кротък е като котенце. Надигнах се от креслото и се опътих към балкона. Почакай. Рязко ме възприя тя. Обърнах се и я погледнах. Няма смисъл, каза. Никой не би могъл да направи такава нещо. Спрях и зачаках. По-добре да извикам полицията, каза тя. Каквото и да стане с мен. Великолепна идея. Рекох. Как не се сетихме до сега? Ти по-добре си върви. Няма нужда да се замесваш в тази история. Не й отвърнах. Гледах я в очите. Смъка ги държеше отворени. Това беше или от забавения ефект на шока, или бе взела някакъв опиат. Не знаех кое точно. Глътнах две хапчета за сън, каза тя, като прочете мислите ми, просто не мога да понеса нищо повече тази нощ. Върви си. Моля те. Щом се събудя, ще се обадя да ми донесат закуска. А като дойде келнерът, все някак ще го накарам да излезе на балкона и да види каквото трябва. Езикът ѝ надебеляваше. Тя тръсна глава и силно разтърка слепоочията си. Съжалявам за парите. Редно ще е да ми ги върнеш, нали? Приближих се до нея. Защото ако не ти ги върна, ти ще им изпееш всичко. Ще се наложи, каза тя сънливо. Какво друго мога да направя? Те ще ме принудят. А пък аз съм прекалено уморена, за да продължавам да се боря. Хванах я за ръката и я разтърсих. Главата й клатушкаше. Сигурна ли си, че си взела само две хапчета? Тя премигна и отвори очи. Да, никога не вземам повече от две. Слушай тогава.
Аз ще изляза да го погледна. После ще се прибера в ранчото. Парите за сега ще задържа. И пистолетът ти е у мен. Може би няма да се сетят да го търсят у мен, но... Събуди се. Слушай какво ти говоря. Главата й отново клюмна. Тя я изправи рязко, очите й се разшириха, но гледаха унесено и бяха замъглени. Слушай. Щом не могат да докажат, че е твой, трудно ще се сетят да го търсят у мен. Аз съм нает от един адвокат и моята задача е да те следя. Чековете и пистолетът ще бъдат предадени там, където трябва. А историята, която ти ще пробуташ на ченгетата, няма да струва и пукната пара. Само ще им помогне да те пратят на бесилката. Разбираш ли? Да, да, проточи тя. И хъхич не ми пука. Ти ли казваш това? Просто си упоена от приспивателното. Тя политна напред, аз я прихванах и почти я занесох до леглото. Буквално се свлече на него. Изхлузих обувките й, хвърлих отгоре и едно одеяло я завих. Заспа на часа. Дори започна да похърква. Влязох в банята, погледах се, намерих шишенцето на ембутал на полицата. Беше почти пълно. На него бяха отбелязани номерът на рецептата и кога е изпълнена. Датата беше от преди месец, а аптеката в Балтимор. Изсипах жълтите капсули върху дланта си и ги преброих. Бяха 47 и почти изпълваха шишенцето. Когато човек ги взема, за да се самоубие, обикновено ги изпива всичките, с изключение на онези, които неизбежно разпилява. Изсипах хапчетата обратно в шишенцето и го пуснах в джоба си. Върнах се и пак я погледнах. В стаята беше студено. Включих радиатора, но не много силно. И най-сетне, след всичкото това мотаене, отворих вратата към балкона и излязох. Вън беше адски студено. Балконът беше около 3 на 4 метра, с близо 80 см стена отпред и нисък железен парапет. Човек можеше да скочи без особена трудност, но едва ли можеше да падне случайно. Имаше два шезлонга с алуминиеви рамки из възглавнички и две подобни кресла. Междинната стена отляво бе наклонена навън, така както ми я беше описала тя. Реших, че дори алпинист не може да заобиколи издадената й част без специална екипировка. А стената отдясно се издигаше отвесно нагоре, по всяка вероятност до ръба на една от терасите на покрива. На нито един от шезлонгите нямаше труп, нямаше го нито на пода, нито където и да било другаде. Огледах навсякъде за следи от кръв. Кръв нямаше. По балкона нямаше кръв. Отидох до външната стена. Никаква кръв. Не личеше нещо да е било прехвърлено през нея. Прилепих се до стената, като се държах за металния парапет, и се наведох колкото може напред. Проследих с поглед фасадната стена до земята. В основата й растяха храсти, до тях имаше тясна ивица трева, после настлана с каменни плочи пътека, пак ивица трева и най-накрая масивна ограда с много храсти по край нея. Изчислих разстоянието. Не ми беше лесно от толкова високо, но трябва да имаше поне десетина метра. Отвъд оградата морските вълни се пенеха около полускрити под водата скали. Лари Мичел беше близо 2 см по-висок от мен, но тежеше към 7 кг по-малко, грубо пресметнато. Не се е раждал такъв юначага, който би могъл да прехвърли 80 кг в труп през този парапет и да го запрати достатъчно надалеч, че да падне в океана. Съществуваше възможност, съвсем незначителна възможност, този факт да не е бил ясен от самото начало, възможност, не по-голяма от 0,1%. Влязох, затворих вратата, прекосих стаята и застанах до леглото. Тя все още спеше дълбоко. Все още похъркваше. Докоснах лицето и сопакото на ръката си. Беше изпотено. Тя се размърда и измърмори нещо. После въздъхна и понамести глава върху възглавницата. Дишането й не беше участено, не беше изгубила усещанията си, не беше и кома, следователно дозата приспивателно бе нормална. За едно поне ми беше казала истината и почти за нищо друго. Намерих чантата и в горното чекмедже на туалетката. Отзад имаше джоб, който се затваряше с цип. Сложих чековете в него и потърсих някаква допълнителна информация. Вътре имаше няколко шумолящи банкноти, разписание на влаковете от Санта-Фе, Калъфа, остатъка от влаковия билет и резервацията за първокласния вагон. Беше пътувала в купе на вагон 19 директно от Вашингтон за Сан-Диего, Калифорния. Никакви писма, никакви доказателства за самоличността й. Те навярно бяха заключени в куфъра. Основното отделение на чантата съдържаше всичко,
което носи една жена, червило, пудра, портмоне, дребни монети, няколко ключа на халка с мъничко бронзово тигърче, пакет цигари, който изглеждаше почти пълен, но беше отворен, рекламен кибрид, от който липсваше само една клечка, триносни кърпички без инициали, пиличка за ногти, ножче за маникюр, някакъв молив за вежди, гребен в кожен кълъф, облушишенце с лак за ногти, миниатюрно тефтерче за адреси. Съсредоточих вниманието си върху него. Празно, още неизползувано. В чантата имаше и чифт слънчеви очила с блестящи рамки в кълъф, химикалка, малък златен молив, това беше всичко. Оставих чантата на мястото й. Отидох до бюрото, за да взема лист, хотелска хартия и плик. С хотелската химикалка написах: «Скъпа Бети, много съжалявам, че не можах да си остана мъртъв. Ще ти обясня утре. Лари». Запечатах плика, написах отгоре мис Бети Мейфилд и го пуснах там, където евентуално би попаднал, ако е бил пъхнат под вратата. Излязох, затворих вратата след себе си и се запътих към аварийното стълбище, после си рекох на глас: «Подяволите!» И повиках асансьора. Не дойде. Натиснах продължително бутона. Най-сетне асансьорът пристигна и един млад сънен мексиканец отвори вратите и се прозя насреща ми, после се ухили извинително. Ухилих му се в отговор и не казах нищо. На рецепцията срещу асансьорите нямаше никой. Мексиканецът се настани удобно в едно кресло и заспа отново, преди да съм направил и 6 крачки. Всички спяха с изключение па Марлоу. Той работи денем и нощем и дори не получава бакшиши. Върнах се в Ранчо Дескансадо, не видях жива душа, погледнах скупнеш леглото, стегнах си куфъра, като на дъното скрих пистолета на Бети, сложих 12 долара в един плик и на излизане го пуснах в процепа на вратата за рецензията заедно с ключа от апартамента. Отидох в Сан Диего, върнах взетата под наем кола и закусих в едно заведение точно срещу гарата. В 7:15 се качих по мотриса с две вагончета, която пътуваше директно за Лос-Анджелос и пристигна точно в 10 часа. Прибрах се с такси, избръснах се, взех душ, закусих още веднъж и прегледах сутрешния вестник. Наближаваше 11, когато се обадих в кантората по мистер Клай Тъмпи, адвоката. Отговори ми лично той. Навярно ми звърмилия още не беше станала. На телефона е Марлоу. Обаждам се от къщи. Мога ли да намина към вас? Открихте ли я? Да. А вие обадихте ли се във Вашингтон? Къде е тя? Бих искал да ви го съобщя на 4 очи. Обадихте ли се във Вашингтон? Държа първо да получа вашите сведения. Предстои ми много тежък ден. Гласът му бе омекнал, лишен от чар. След половин час съм в кантората ви. Бързо затворих телефона и се обадих в гаража, където бях оставих Олдсмобила си. 11 римско. Кантори като тази на Клай тъмни под път и над път. Имаше ламперия от квадратни, шахматно разположени блокчета фурнир. Осветлението беше скрито, килимът от стена до стена, мебелите светли, столовете удобни, а хонорарите навярно безбожни. Прозорците с метални рамки се отваряха навън, а зад сградата имаше малък, но много приличен паркинг с имената па собствениците, изписани на табелки. Кой знае защо, мястото на Клай тъмни беше свободно, така че се възползвах аз. Може би си имаше шофьор, който го докарваше и вземаше от работа. Сградата беше 4-етажна, нова новеничка и заета изцяло от адвокатски кантори и лекарски кабинети. Когато влязох, мис Вермилия тък му се гласеше за дългия, изпълнен с усърден труд ден, като оправяше платинено русата си прическа. Мина ми през ума, че не изглежда съвсем като утринно цвете. Прибрал гледалцето си и се почерпи с цигара. Охо! Кого виждам? Самото олицетворение на мъжеството? На какво дължим тази висока чест? Имам среща с Амни. За теб той е мистер Амни, момчето ми. А за теб аз съм батко, малката. Тя мигом се вбеси. Не ми викай малката, долнопробно, че ни е такова. А ти не ми викай момчето ми, първокласна секретарка такава. Какво ще правиш тази вечер? Само не ми казвай, че пак ще излизаш с 4 моряци. Лицето й пребледня като платно. Пръстите й стиснаха като клещи през папието. За една бройка да го запрати по мен. Кучи син. Изсъска злобно тя. После штракна някакво копче върху бюрото си и каза в микрофона: «Мистер Марло е тук, мистер Амни». Облегна се назад и ме погледна така, както само тя можеше. «Имам приятели, които така ще те подредят, че няма да имаш сили да си вържеш обувките». «Вишият и нея.
Теб май някой специално те е обучавал, казах. Да, ама човек като няма талант, нищо не помага. Изведнъж и двамата избухнахме в смях. В този момент вратата се отвори и Ян ни подаде глава. Кимна ми да вляза, но очите му бяха приковани в платинено русата красавица. Аз влязох. След миг ни затвори вратата и седна зад своето огромно бюро с форма на полукръг, облицовано с зелена кожа отгоре и отрупано с купища важни документи. Той беше изискан мъж, елегантно облечен, с възкъсички крака, въздългичък нос и възредичка коса. Имаше кротки кафяви очи, които изглеждаха твърде доверчиви за един адвокат. Да не би да задявате секретарката ми. Попита той с глас, който далеч не звучеше кротко. Ами, просто си разменяхме комплименти. Седнах в креслото срещу него и си придадох изражение, което можеше да мине и за учтиво. Стори ми се доста ядосана. Той се настани в своето луксозно кресло и се постара да придобие много строг вид. И без това вече е ангажирана за 3 седмици напред. Казах. А пък аз не мога да чакам толкова дълго. Внимавайте, Марлоу. Стойте по-далеч от нея. Тя е част на собственост. Вас няма дори да ви подледне. Тя не е просто прекрасна представителка на женския пол, но и умът и се чеката бръснач. Искате да кажете, че освен всичко друго, може да пише на машина и да стенографира ли? Освен какво друго? Лицето му внезапно пламна. Вижте какво, доста търпях на халството ви. Затова внимавайте. Много внимавайте. Аз имам достатъчно влияние в този град, за да ви проваля напълно. А сега докладвайте, каквото имате да ми докладвате, кратко и ясно. Вие обадихте ли се във Вашингтон? Изобщо не ви засяга какво съм направил и какво не съм. От вас искам само да ми докладвате, и то веднага. Останалото е моя работа. Къде се намира в момента момичето? Той се пресегна да вземе един красив, добре подострен молив и красив чистичък бележник. После остави молива и си наля чаша вода от някакъв сребрист термос на черни черти. Дайте да се спазарим, казах. Вие ще ми кажете защо толкова държите да я откриете, а аз ще ви кажа къде е. В момента аз съм ваш работодател, отряза той. И не съм длъжен да ви давам каквито и да било обяснения. Все още се ежеше, но малко по малко предаваше фронта. Вие сте мой работодател само ако аз желая да работя за вас, мистър Ъмни. Нито съм докоснал чековете ви, нито сме подписвали договор. Но вие се заехте с случая. Взехте и аванс. Вярно, че мис Вермилия ми даде един чек за $250 като аванс и още $200 за текущи разходи. Но аз не съм осребрил чековете. Ето ги. Извадих 2 чека от портфейла си и ги оставих на бюрото пред него. Задръжте си ги, докато решите със сигурност дали ви трябва детектив, или подлога и докато аз реша дали съм получил предложение за работа, или съм бил подлъган да участвувам в една игра, за която не знам нищо. Той погледна чековете. Никак не му стана приятно. Но вие вече сте направили разходи, натърти той. Точно така, мистър Ъмни. Имах някой и друг спестен долар. Пък и служебните разходи не се облагат с данъци. Освен това се позабавлявах добре. Дебела глава имате, Марлоу. Сигурно, но в моята работа това е наложително. Иначе не бих издържал на конкуренцията. Казах ви, че момичето го шантажират. Вашите приятели във Вашингтон трябва да знаят защо. Ако е мошенничка, нищо против. Но аз трябва да знам. Освен това имам и друго предложение, пред което вашето просто бледнее. Значи сте готов за повече пари да минете на другата страна, така ли? Попита ядосано той. Това ще бъде неетично. Разсмях се. Значи признавате, че съм етичен. Ето че стигнахме до някъде. Той извади една цигара и я запали с тумбеста запалка, която беше в тон с термоса и химикалките му. И все пак държането ви не ми харесва, изръмжа той. Вчера аз знаех не повече, отколкото и вие самият. За мен нямаше съмнение, че една реномирана адвокатска кантора от Вашингтон едва ли ще иска от мен нещо, което да е в разрез с правната етика. И тъй като те съвсем спокойно можеха да се обърнат към полицията, за да арестуват момичето, предположих, че става въпрос за някаква семейна история, че е избягала съпруга или дъщеря или пък важна свидетелка, която не желая да се яви в съда и е избягала извън границите на щата, в който могат да я призоват да даде показания. Това бяха само предположения. Но тази сутрин нещата изглеждат малко по-иначе.
Той стана, отиде до прозореца и дръпна шторите, така че слънцето да не пада пряко върху бюрото му. Остана там, като пушеше и гледаше навън, после се върна и седна отново зад бюрото си. Тази сутрин, бавно продължи той с намръщен и замислен вид, говорих с колегите си от Вашингтон и разбрах, че тя е работила като доверена секретарка на богат и влиятелен човек, името му не ми беше съобщено, и че е изчезнала с някакви важни разобличителни документи от собствения му архив. Документи, които могат да го провалят, ако бъдат публикувани. Не ми бяха съобщени подробности. Може би е укривал доходите си от данъчните власти. Какво ли не правят хората днес? И тя е взела тези документи, за да го шантажира, така ли? Ани кимна. Това се подразбира. Иначе нямат никаква стойност за нея. Когато клиентът на моите колеги, нека го наречем господина, разбрал, че е избягала, тя вече била в друг щат. Тогава той прегледал архива си и открил, че някои документи липсват. Но не му се искало да се обажда в полицията. Предполага, че тя ще отиде някъде далеч, където да е в безопасност, и тогава ще започне да преговаря с него, за да му върне документите срещу тлъстичък откуп. Той иска да я издири, без тя да се усети, и да я притисне до стената, и то непременно преди да се е обърнала към някой безскрупулен адвокат, каквито за съжаление ги има много, и преди той е безскрупулен адвокат да я е подучил как да избегне закона. Сега пък вие казвате, че някой я шантажирал. За какво по-точно? Ако вашата история се окаже вярна, може би този някой има възможност да провали играта й. Може би знае нещо, което ще я изложи и без да изравя другата пикантна историка. Казвате, ако тази история се окаже вярна, рече той троснато. За какво намеквате? Откъдето и да я подхванеш, се разплита като чорап. Вас ви будалкът, мистер Ръмни. Помислете само къде ще пази човек важни документи като тези, за които говорите, ако чак толкова се налага да ги пази. Естествено не и там, където може да ги намери една секретарка. И ако не е знаел предварително, че документите липсват, как е могъл да разбере кой влак е взела? Освен това, макар че си е купила билет за Калифорния, тя е могла да слезе където си поиска. Следователно трябва да са я следили, докато е пътувала във влака, а ако е било така, защо беше нужно да я посрещам аз? Още нещо, тази работа, както я представяте вие, би била по силите на някоя голяма детективска агенция с клонове във всеки щат. Глупаво е да се залага само на един човек. Ето, вчера аз я изпуснах. И пак мога да я изпусна. За да се следи едно лице както трябва в който и да е средно голям град, са необходими поне 6 души и нито един по-малко, поне 6-ма. Детективът също трябва да яде, да спи и да си смене ризата. Ако следи обекта с кола, трябва му втори човек, който веднага да го замести, докато се намери място за паркиране. В големите магазини и в хотелите може да има по 5-6 изхода. А какво направи нашето момиче? Мота се на гара Юнион цели 3 часа пред очите на всички. И какво направиха вашите приятели във Вашингтон? Изпратиха ви една снимка, обадиха ви се по телефона и продължиха да си гледат телевизия. Много убедително, рече той. Още нещо да кажете. Лицето му беше съвсем безизразно. Още малко. Защо си е сменила името, щом не е предполагала, че я следят? И защо е улеснила толкова много преследвачите си, ако е предполагала, че я следят? Казах ви, че с тая работа се занимават още двама. Единият е детектив от Канзас Сити, казва се Гобъл. Вчера той беше в Есмералда. Знаел е точно къде да я търси. Някой му е казал. За да не я изгубя, аз трябваше да я следвам и да подкупя шофьора да разбере по радио телефона на къде пътува таксито й. В крайна сметка за какво бях нает аз? Ще стигнем и до там, отсече Ъмни. Кой още, казвате, се занимава с пея? Един безделник па име Мичел. Тукаше не. Срещнал я във влака. Направил и резервация в Есмералда. Те двамата са и така, долепих двата си пръста, за да му покажа, само дето тя не може да го понася. Но той знае нещо за нея и с това е взел страха. Държи я, защото знае коя е тя, откъде идва, какво и се е случило там и защо се опитва да се скрие под друго име. Чух достатъчно от разговора им, за да разбера това, но недостатъчно, за да ми се изяснят нещата. Ъмни каза язвително. Естествено, че е била под наблюдение и във влака. Вие какво си мислите, че си имате работа с идиоти ли? Вас ви използвахме просто като примамка, за да разберем дали тя има съучастници.
При вашата репутация, каквато и да е тя, разчитах, че ще се поизфукате, точно колкото тя да ви забележи. Предполагам, че знаете какво е японско преследване. Знам. Трябва нарочно да позволиш на следения обект да те забележи и уж да ти се измъкне, така че да го поеме друг, тъкмо когато се е успокоил, че отзад е чисто. Точно това направихте вие. Той ми се ухили презрително. Но все още не сте ми казали къде се намира тя. Не исках да му казвам, но знаех, че ще се наложи. Вече бях поел до някъде работата и като му върнах парите, исках само да изкопча малко повече сведения. Пресегнах се и взех от бюрото чека за $250. Ще го задържа като заплащане за всичко, включително и за текущите разходи. Тя е регистрирана под името Мис Бети Мейфилд в хотел Каса Дел Пониенте в Есмералда. Тъпкана е с пари. Но вашата компетентна организация сигурно вече знае това. Станах. Благодаря за авантата, мистър Анни. Излязох и затворих вратата. Мис Вермилия вдигна поглед от списанието си. Някъде от към бюрото и се чу слабо, приглушено изштракване. Съжалявам, че бях груб, казах. Не съм си доспал. Няма нищо. Просто се поизсили. Като посвикна, мога и да започна да те харесвам. Ти си доста симпатичен, макар че има нещо просташко в теб. Благодаря, рекох и се опътих към вратата. Не бих казал, че изглеждаше преизпълнена с купнеж, но не ми се видя и чак толкова недостижима, колкото пакет контролни акции от General Motors. Обърнах се и пуснах дръжката на вратата. Дали пък до вечера няма случайно да завали? Май щяхме да обсъждаме нещо на чаша кафе в някоя дъждовна вечер. Ако не си прекалено заета. Тя ме изгледа спокойно, с хитро пламъче в очите. Къде? От теб зависи. Да намина към вас. Ще бъде страшно мило от твоя страна. Тоя кадилак може и да ме издигне в очите на кредиторите ми. Нямах точно това предвид. Яс. Към 6:30, да речем. Разчитам на теб. Погледите ни се сляха. Побързах да изляза. 12:00, в 6:30 кадилакът избръмча и спря пред къщи, а аз бях на вратата, когато тя се изкачи по стълбището. Беше без шапка. Носеше пълто в телесен цвят, вдигнатата му яка опираше в платинено русите и коси. Застана посред хола и небрежно се огледа. После съблече пълтото си с изящно движение, хвърли го на канапето и седна. Не вярвах, че наистина ще дойдеш, рекох аз. Сигурно. Ти си от стеснителните. По дяволите. Знаеше отлично, че ще дойда. Уиски с сода, ахо случайно ти се намира. Намира ми се. Донесох чашите и седнах до нея, но не достатъчно близо, че да си помисли нещо. Вдигнахме чашите и отпихме. Искаш ли да вечеряме в Романов? А после? Ти къде живееш? В западен Лос-Анджелос. На една тиха уличка. Къщата е лично моя. Но аз те попитах за после, забрави ли? Това ще зависи от теб естествено. Аз те мислех за мъж и половина. Нима искаш да кажеш, че няма да се наложи да си плащам в натура? За тая шедичка трябва да те зашлевя през устата. Тя се разсмя и ме погледна на дръба на чашата си. Все едно, че си ме зашлевил. Май нещо не се разбрахме. Романов може и да почака, не мислиш ли? Можем първо да идем в западен Лос-Анджелос. А защо не тук? Предполагам, че тона ще те накара да ме зарежеш. Веднъж сънувах тук един сън, преди година и половина. Понякога той все още витае из стаята. Бих искал да си остане тук. Тя скочи пък ръка и грабна пълтото си. Успях да й помогна да го облече. Съжалявам. Трябваше да ти кажа от самото начало. Тя се врътна към мен и лицето й почти докосна моето, но аз не помръднах. Съжаляваш, че си сънувал такъв сън и си запазил спомена за него? И аз съм сънувала, но спомените са мъртви. Нямах достатъчна смелост да ги оставя да живеят. Не е толкова просто. Имаше една жена. Тя беше богата. Реши, че иска да се омъжи за мен. Но нищо нямаше да се получи. Сигурно никога вече няма да я видя. Но не мога и да забравя. Да вървим, тихо рече тя. И да оставим спомените да витаят тук. Да можех и аз да имам такова нещо в живота си, което си заслужава да се помни. На излизане не я докоснах. Шофираше прекрасно. Когато една жена е добър шофьор, тя е много близо до съвършенството. 13:00, къщата беше на една лъкатушна тиха уличка между Сан Винсенте и Сънсет Булевард.
До нея водеше дълга алея, имаше заден вход и малка вътрешна градинка отпред. Тя отключи вратата, запали лампите навсякъде и изчезна, без да каже дума. Мебелите в хола бяха разностилни, но приятни и беше уютно. Стоях прав и чаках, докато тя се върна с две високи чаши. Беше си свалила палтото. Сигурно си била омъжена някога, казах. Не потръгна. От брака ми остана тази къща и малко пари, но не съм се стремила към това. Той беше добър човек, само че не бяхме един за друг. Умря, при самолетна катастрофа, беше военен летец. Много често се случва. Знам едно градче близо до Сан-Диего, пълно е момичета, което са били съпруги на загинали при катастрофи военни летци. Отпих една глътка и оставих чашата си. Взех нейната чаша и я сложих до моята. Спомняш ли си, че вчера сутринта ми каза да престана да се пуля в краката ти? Имаше нещо такова. Само се опитай пак да ми попречиш. Прегърнах я и тя се сгуши в мен, без да каже дума. Взех я на ръце и не знам как намерих спалнята. Оставих я на леглото. Бавно вдигнах полата над красивите и дълги крака, обути в найлонови чорапи, докато се откриха белите бедра. Изведнъж тя протегна ръце и притегли главата ми към гърдите си. Звяр такъв. Не може ли да по-угасим тия лампи? Отидох до вратата и изгасих лампата. Остана само меката светлина от коридора, когато се обърнах, тя бе до леглото, гола като Афродита, току-що родена от пяната на Егейско море. Стоеше гордо изправена, без свян и без следа от похотливост. Подяволите! На времето човек поне можеше бавно да съблече една жена. А сега тя вече е в леглото, преди да си откопчал горното копче на ризата си. Тогава си откопчава и проклетото копче. Отметна завивките и легна на леглото безсрамно гола. Красива гола жена, която не се срамува от голотата си. Харесват ли ти краката ми? Не й отговорих. Вчера сутринта, промълви унесено тя, ти казах, че едно нещо ми харесва от теб, не пускаш ръка, и че едно не ми харесва. Знаеш ли какво имах предвид? Не. Че не ме накара да направя това още тогава. Държането ти хич не беше окуражително. Че нали уж си детектив? А сега, моля те, угаси всичките лампи. Много скоро тя шептеше в тъмното «Скъпи мой, скъпи, скъпи» с онзи много особен глас, с който говори една жена само в такива особени моменти. А след това бавното, нежно отпускане, спокойствие, тишина. Е, сега насити ли се на краката ми? Попита унесено тя. Никой мъж не може да им се насити. Споменът за тях ще го преследва, независимо колко пъти се е любил с теб. Ужасен си. Направо си отвратителен. Ела по-близо. Сложи глава на рамото ми и се почувствувахме много близки. Не те обичам, каза тя. Не ти и трябва. Но нека не ставаме цинични. Има и такива мигове на блаженство, макар да са само мигове. Тялото й, топло и стегнато, се притискаше до моето. Цялата преливаше от живот. Красивите й ръце здраво ме прегърнаха. И отново онзи сподавен вик в тъмнината, после тишина и отпускане. Мразя те. Каза тя, долепила устни до моите, не за това, а защото съвършенството не се повтаря. При нас то дойде твърде рано. Никога няма да те видя, а и не желая да те виждам. Трябва да бъде завинаги или никога вече. А как само се правеше на изпечена флиорца, която е видяла какво ли не в живота? Ами ти. Но ето че и двамата сгрешихме. Нямаше смисъл. Целуни ме по-силно. Изведнъж вече я нямаше в леглото, без да чуя звук, без да усетя движение. След малко лампата в коридора светна и тя застана на вратата, облечена с дълга домашна роба. Довиждане, каза спокойно. Ще ти поръчам такси. Чакай го отвън. Ръмни. Жалък мухлю. На него му трябва някой, който да крепи самочувствието му, да му създава усещане за сила и власт. Този някой съм аз. Тялото на една жена не е чак толкова свещено, че да не може да се използва. Особено когато не е правървяло в любовта. И изчезна. Станах, облякох се и преди да изляза се ослушах. Не чух нищо. Извиках, но отговор не последва. Едва стъпих на тротуара и таксито спря до мен. Погледнах назад. Къщата тънеше в мрак. Там не живееше никой. Всичко бе просто един сън. Само дето някой ми бе поръчал такси. Качих се и се прибрах у дома. 14-то римско. Напуснах Лос-Анджелос и поех по магистралата, която заобикаляше Оушънсайд. Имах достатъчно време за размисъл.
От Лос-Анджелос до Оушънсайд магистралата имаше 6 платна и беше дълга 30 километра. Край нея тук-там се виждаха скелетите на катастрофирали, обрани и изоставени автомобили, захвърлени край нас и по-отстрани да ръждясват, докато ги извозят на буксир. Започнах да се питам защо се връщам в Есмералда. Случаят се разиграваше през цялото време отзад напред и освен това не беше мой. Щом си частен детектив обикновено се захващаш с клиент, който срещу много малко пари иска твърде много сведения. Ти или ги получаваш, или не, според обстоятелствата. Така и с хонорара ти. От време на време обаче се добираш не само до търсените сведения, но узнаваш и нещо отгоре, като например, историята за един труп на някакъв балкон, а щом отидеш лично на мястото, трупът изчезва. Здравият разум ти казва върви си вкъщи и забрави всичко, от тук пари няма да дойдат. Но здравият разум винаги се обажда твърде късно. Здравият разум е онзи приятел, който ти напомня, че е трябвало миналата седмица да си постегнеш спирачките, когато вече си сплескал предната броня. Здравият разум ни казва в понеделник сутрин с кой преден защитник щяхме да спечелим неделния ръгби матч, ако беше включен в отбора. Но той, разбира се, не е бил включен. Седял си е горе, на трибуните с бутилка в джоба. Здравият разум е онова дребно човече с сив костюм, което никога не греши в сметките. Но винаги брои чужди пари. При отбивката се спуснах по надолнището и пристигнах в Ранчо Дескансадо. Джак и Лусил бяха на обичайните си места. Пуснах куфара си на пода и се облегнах на рецепцията. Точни пари ли ви оставих? Да, благодаря, каза Джак. А сега искате същата стая, така ли? Ако е възможно. Защо не ни казахте, че сте детектив? Що за въпрос? Ухилих му се аз. Та нима детективите разправят наляво и надясно какви са. Вие не гледате ли телевизия? Гледам, когато мога. Но тук не много често. По телевизията винаги можеш да познаеш детектива. Той никога не си сваля шапката. Какво знаете за Лари Мичел? Нищо, рязко отвърна Джак. Приятел е на Брандън. Мистер Брандън е собственикът. Лусил се обади с бодро гласче. А вие тогава намерихте ли Джо Хармс? Да, благодаря ви. А след това? Аха. Затваряй си човката, миличка. Сряза я Джак. После ми намигна и побутна ключа към мен. Животът на Лусил е скучничък, мистер Марлоу. По цял ден трябва да стои тук с мен и тоя телефон за компания. И с едно нищо и никакво диамантено пръстенче, толкова мъничко, че ме беше срам да и го подаря. Но какво да прави човек? Ако обичаш едно момиче, все ти се иска любовта ти да личи върху ръката й. Лусил вдигна лявата си ръка и я изви така, че да блесне диамантчето. Мразя го. Каза тя. Мразя го, както мразя слънцето и лятото, ярките звезди и пълната луна. Толкова силно го мразя. Взех ключа и куфара си и ги оставих. Още малко да бях ги послушал, направо щях да се влюбя в самия себе си. И дори щях да си подаря някое скромно диамантено пръстенче.